Слава Тебе, Господи, слава Тебе, благодарим и Ти, че отново ни събираш този следовет на молитвено събрание. Ние сме събрани, Отче Святи, и правени в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, който е нашият Господ, Освободител, Спасител, универсален лекар, Господ Иисус Христос. Погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус. Приеми ни такива, каквито сме, и помилвай ни, Господи. Ние се опитваме да се променяме, но без Твоята помощ не можем нищо да сторим. Затова Те молиме, помогни ни да оправим стъпките си пред Теб, за да намериме Твоето благоволение. И затова Те молиме сега, който има нужда от утешение, Душе Святи и Душе на истината, Ти си животворящ Дух, оживявай ни, утешавай ни, изцерявай ни, изобличавай ни, поправяй ни, Господи, за да бъдем такива, каквито Ти желаеш да бъдем. Исусе Христе, Сине Божий, изповядваме, че без Тебе нищо не можем да сторим. И затова Те молим, Исусе, за Твоята благодат. Писано е, законът е даден чрез Мойсея, благодата и истината дойдоха чрез Господа Исуса Христа. И затова Те молим, помогни да ходим в истината, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Ти си ни предупредил, че ще дойдат много лъжеучители, които ще отклоняват хората едни наляво, други надясно, за да не могат да видят и да се доближат до Тебе, да погледнат Твоето лице, защото без Тебе нищо никой не може да стори. И затова Те молим, Господи Исусе, благослови това наше събрание. И надари ни, и подари ни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане и благодат за изпълняване на Твоите заповеди, за да не бъдем само забравливи слушатели или говорители, а внимателни изпълнители на Словото Ти, което е подпечатено с Твоята кръв. И затова вярваме, че Ти си Той, който ни оживяваш, Ти си, който ни изцеряваш, Ти си, който ни насърчаваш. Господи, за Тебе няма тежка болест, няма невъзможно нещо. Ти възкресяваш мъртви, както Отец възкресява, когато си искаш. И Ти изцеряваш болни, както Отец изцерява, когато си искаш. И тук има хора, които са дошли, за да получат изцерение от Теб. И ние Те молим да ги докоснеш, да покриеш греховете им с Твоята кръв, да им простиш каквото са съгрешили, да им помогнеш да се опомнят, да се сместят и да се обърнат към Теб с цялата си душа, с всичките си сили. И Ти си готов да ги докоснеш, да ги благословиш и да ги цариш. Молим Те за нашите роднини по плът, Господи, привличи ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молим Те за нашите сънародници, пръснати по целия свят, там където са. Посети ги, благослови ги, помилвай ги, пази ги, помагай. Те са странници в чужди страни и имат нужда от Твоята помощ. Господи, благослави и делото на ръцете им, пази ги от крадци, разбойници, грабители, да изкарват прехраната си, честен труд, но най-вече е да намерят там не толкова материалните блага, за които са отишли, но да намерят Тебе, извора на живата вода, за да намерят истината и да спасят душите си, които са отишли атеисти, да се върнат разколебани, които са отишли съмняващи се, да се върнат утвърдени християни. Слава да бъде името Ти, благословени с нас и между нас, остани Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Така, да славим и да величаваме Господа. Така е писано, така препоръчва и Светия Цар.
и пророк Давид. Хвалете Господа. Да. Еми, хванало ми е сребролюбието, какво да правиш? Ама той тук малко ли са хванати от сребролюбието? Нема ли я сестра Снежана? 95-та песен. 9-5. Аз съм чул, че ме люби Христос, че към мене Той милостив е. Той наистина тук ли дойде да спаси мен с пречудна любов? Любов. Да спаси мен с пречудна любов. Ей, за мен дойде. За мен дойде. Никой ли няма да даде? Къде отиде Джерри? Честно. Ти ще ти не али знаеш? Знаеш. Знам, аз почнах да пея, почнах да плача другите и ма не, ще ти почнеш да пееш, ти водиш по тебе. Другите почват по-бавно нарочно и се получават. Ма ти не има много да бърнеш, защото ние тук сме стари хора и не мога да тичаме зависи. Е, се жана иде. Е, добре. Ще й чакам. Спокойно. Песен 95. Ей. Спаси ме с пречудна любов, любов. Да спаси ме с пречудна любов. Ей, за мен, за мен дойде. Ей, за мен дойде. Ей, Христос от небе слезна и дойде с кръста смърт, цепи мен да спаси. Аз съм чул, как кръвта си проля, как кръвта той на кръста проля. Но наистина знае ли се, че за мен Той кръвта си проля, проля, че за мен Той кръвта си проля. Ей, за мен, за мен дойде, ей, за мен дойде. Ей, Христос от небе, и дойде с кръсна смърт, да спаси.
sam čuli za dom nebesa, što za čatata Božije, no izvesno i niče nebe, ima dom gore slaven za men, za men. Ima dom gore slaven za men, za men, za men dojde, ej, za men dojde, ej, Hristos od nebe poslezna i dojde s krsta smrt. Tebi men da spasi. O Isuse ti odbiti da, tvoja truda ti kaže sega, da mi stane izvesno tova, se od grah ima spasi za men, za men. Če v tebe ima dom i za men, ej, za men, za men dojde, ej, za men dojde. Ej, Hristos od nebe to slezna i dojde s krsna smrt, tebi men da spasi. Вярваме ли го, че това е истина? Да. Вярваме ли, че имаме домове в небето? Да. Или се съмняваме, дали пък аз имам дом на небе? Имаш, защото Исус го казва. Отивам да ви приготвя място. И ако не беше така, щех да ви кажа. 113-та песен, Милост от Давидо сине. Не знаем. Следващата, 114-та. А, на пламен. Да, добре, пламен. Весел глас, казна не
bez pas. O da dom spasa poznaja, sički slepi tu tak si, da go trsja ti na mera, si te toj se i seli. Следващата, той 14, честит този ден. Честит ден, кога стана сърцето ми решението живота си да посветя на Бога спаса моего. Весел ден, весел ден, когато аз бях опростен, когато аз бях опростен.
моление, докъде дава, да бе спасен. Весел ден, весел ден, когато аз бях опростен. Всеки един от вас изпомня, когато Господ го е докоснал и му е дал уверено, че греховете му са простени. Но тук песента пише, че кога ще бъдем спасени? Последния си час. Ако стоим до край. Защото много хора читат, че след като Бог им е простил греховете, може да си легнат вече, да си лежат и да не се притесняват, да вършат беззаконие, грехове, неправди, и Бог им е простил. До там им е простил. Но там нататък, ако вършат грехове и неправди, те си и се трупат. И затова идват наказания. И затова ние сме свидетели на много хора, които много добре тръгнаха, радваха се в прошка на греховете, отклониха се едни наляво, други надясно и се пронизаха с много страдания. Това, което каза брата, че в Европа са отишли, поради сребролюбие и по света са отишли, и това е истината, тия хора се отклоняват, предпочитат трупане на богатства, те ни слушат там братята от Чехия и Германия и постоянно се обаждат, на ни върви бизнеса, нещо става с нас, какво става? Ми става, защото бизнеса е на първо место при вас, а трябва е Бог да бъде на първо место, а после бизнеса, тогава бизнеса върви. Ако Бог е на първо место, всичко друго върви. А когато искате бизнеса да е на първо место, ни едното върви, нито друго. И така аз изпомням този ден. Много радостен. Много радостен, когато за първ път предадох живота си на Господ Исус Христос, коленичих да се моля за първ път и си казах, сега ако ми видят хората, ще ми се присмиват, ще ме подиграват, ще кажат, това нещо му стана, това не е пред. Къде е тръгнал да се моли, но когато ме посети Святия Дух и ми изпълни със сила, вече не ме интересува се нищо, почнах да викам, жив си Господи, слава да бъде на името Ти. Вярвам, че всеки от вас е живял този момент, когато Господ го е докоснал и му е дал увереност, че греховете му са простени и да не ви лъжат лъжеучителите, които пък казват, не са ви простени греховете, трябва да направите това, трябва да направите онова, трябва да
дадете пари за десятъци, трябва да дадете пари за не знам какво, за да бъдат простени грехове. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Греховете ви се прощават без пари, без заплата, по милост, чрез вяра в Христовата кръст. Оскърбявате Бога винаги, когато си мислите, че трябва да направите нещо, за да заслужите спасението. Абсолютно незаслужено е спасението. Разберете. Само иска Господ това, да признаем греховете си, да му ги кажеме и да кажеме: прости ни Господи, помилвай ни. Имало големи грехове, ами има, но Неговата кръв е достатъчна за всички грехове. И за манечките грехове, и за големите грехове. Сигурно знаете този случай на доктор Чо, пастир Чо от Южна Корея. Една жена е болна, тежко болна, не получава изцеление, молят се, и той казва: в теб има чувство на вина. Ти чувстваш себе си много грешна и много виновна, и за това Господ не те изцерява. Като че да има противоречие. От друга страна, писанието казва: ужасих се, казва цар Давид. Ужасете се, като си погледнете какво представлява. Да се ужасим пред Бога и да кажа: грешни. И тя казва: да, аз чувствам много голяма вина, моя мъж замина на фронта и аз му изневерих. И сега като му изневери, вече заслужаваш да идеш в пада. А той казва: представи си сега, че с тебе седиме на брега на едно езеро. Ти държиш един голям камък, аз държа един малък камък. Сега двамата пърляме камъните в езерото. Какво ще се получи? Има ли разлика? Има. Малкият камък ще направи по-малки кръгчета и по-малък звук. Бум! А другия ще плесне много и... А къде отиват двата камъка? Ами на дъното. Малкият грешник, ако не повярва, че Исус е Син Божий, ще отиде в ада. Големият грешник, ако не повярва, че Исус е Син Божий, умрал за греховете, пак ще отиде в ада. Да не се заблуждават тия човеци, народа е прав. Доброто е враг на най-доброто. Много хора има, които са добри, които правят добри неща, които са милостиви, правят добри неща, но когато става въпрос да приемат Исус, скачат и викат: не, за кого ми на мене Господ? Ще се събудат в пада с техните добри дела. Това не значи, че не трябва да правим добри. Трябва да правим. И след дълго обещаване, той обяснява, че всичко това е чувство на вина, е от гордост, защото ти си горделива и си казваш: как можах аз, еди коя си, която бех верна на мъжа си да му изневера. Еми, можа. Можа. Значи не си толкова велика, щом си му изневерил. Ти си въобразяваш, че си много велика, нали? От гордост. Сега твоята гордост Господ допусна да се съкруши. И сега Господ ти изповяда греха си. Ние се молиме Бог да ти прости греха и Господ ще ти изцери. И Господ ти изцерява. И така Господ я изцерява и освобождава това чувство на вина. Затова всички ние, които сме съгрешавали, нека не се връщаме към това чувство. Колко, как можах, как ме можа, защото си грешник. Защото си грешница, затова можа. Можа да го направиш. Но сега Исус иска да се веселиш, да славиш името му, за това, че Той те е спасил, за това, че Той те е помилвал, и да пеем и да славим името му. 115. Откак съм бил спасен? Откак съм бил спасен, възпявам славния си цар и спас. Откак съм бил спасен, имам радост всеки ден. Откак съм бил спасен, имам чудна радост всеки ден. Наистина, простени са ни греховете, спасени сме тогава, но пак ви казвам, Исус го казва, не аз: а който устои до край, спасен ще бъде, защото ние сме свидетели. Нека да ви кажа, Димчо, на колко хора срещнахме такива, които са били спасени, които са били народени, които са кръстени в Святия Дух, които са имат, нали, водно кръщение,
Обаче са се отклонили от пътя на вярата и са се пронизали с много страдания. Отклонили са се. Тръгнали са да си поживеят. А какво е това да си поживеят? Да си пиват, да си хапват, да си пушат, да си смъркат трева, да си блудстват, да си прелюбодействат и това му викат живот. И това да си поживеят. И като си поживели, се намерили в затвора или са се намерили някъде в Пирогов и после викат: «Ой, ама какво стана, Господи, ама нали аз вярвах, ама нали аз съм новороден, ама нали аз съм спасен, какво става?» Ами става точно това. Отклонение. Отклонение. Нека да славиме Бога, защото по-добре е тук в църквата да пеем, както казва цар Давид: «Благодаря ти, Господи, искам през живота си да те хваля през всичките дни, да бъда в твоя храм, в твоя дом». Сега, къде е храм и къде е дом? Защото има претенции. Сега, веднага ще дойдат такива професори, ще кажат: това не е храм. Храма е, където има алтар, където има това и има онова. Всяко място, това са думи на Исус, където двама или трима са събрани в моето име, там съм аз посред тях. Това е Божия храм. Там горе на Витоша, на копитото, ако си съберете в Неговото име, Исус е там. Исус е там. Но преди всичко е в Божия дом. А Божия дом е там, където се събират, където се хвали името Господне, където се услужват различни богослужения в Неговото име. В Неговото име, във всеки такъв дом, православен, католически, евангелски, където се събират Неговото име, то е там. Аз го чувствам, че е тук, вие дали го чувствате, не знам. И така, откак съм бил спасен, имам чудна радост всеки ден. Кой ще даде тон? Джери. Откак съм бил спасен, възпявам славния си цар и спас. Откак съм бил спасен, откак съм бил спасен, откак съм бил спасен, имам радост всеки ден. Откак съм бил спасен, имам чудна радост всеки ден. Господно има моя спас, откак съм бил спасен, беше волята му искам аз, откак съм бил спасен, откак съм бил спасен, откак съм бил спасен, имам радост всеки ден, откак съм бил спасен, имам чудна радост всеки ден. Свидетелство сърца си имам аз, откак съм бил спасен, порадва ми душата всеки час, откак съм бил спасен, откак съм бил спасен, откак съм бил спасен, имам радост всеки ден, откак съм бил спасен, имам чудна радост всеки ден. Чудна радост имам всеки час, откак съм бил спасен, добиха само с вяра в моя стат, откак съм бил спасен, откак съм бил
imam radost sveki den, od kad sam bil spasen, imam čudna radost sveki den. Zameni godine tog nebesa, od kad sam bil spasen, вечно с Христа, о, колко съм блажен. О, как съм бил спасен, о, как съм бил спасен, имам радост всеки ден. О, как съм бил спасен, имам чудна радост всеки ден. Имаме ли я радостта? Или сме се отчаяли? Защо това не върви, защо онова не върви, защо децата не вярват, защо внуците не искат да повярват? Айде сега вие помислете, когато бехте на годините на внуците и на синовете и дъщерите ви в църквата ли бяхте? Там ли бяхте? Колко от вас са били там? Кажете още една песен. Айде най-хубавата песен. Ей, пък аз отворих точно на 532 и 33. Мнозина ще чудят. Пак за радостта. Не зная защо се радваме тъй всеки ден. Минахме Йордан и тъй славно е то, от той кът не бе за мен. О, той кът не бе за мен. О, той кът не бе за мен. За мен. Минах Йордан и съм веч Канаан, о, той кът не бе за мен. Защо ли тъй нашата песен е хтим, не може разбран, не спасен? Бог нас е изпълнил с Духа Свети, о, той кът не бе за мен. О, той кът не бе за мен. О, той кът не бе за мен. За мен. Преминах Йордан и съм веч Канаан. О, той кът не бе за мен. Музика най-сладка от небеса. Чувам и с трепет блажен. Пречудното слово на спаса Христа, о, той кът не бе за мен. О, той кът не бе за мен. О, той кът не бе за мен. За мен. Преминах Йордан и съм веч Канаан, о, той кът не бе за мен. В слава очаквам да видя Христа, макар тук да беше презрял. Пречудно блаженство с Него всегда, о, той е небето за мен. О, той е небето за мен. О, той е небето за мен. За мен. Да съм при Исуса с всички свети. О, той е небето за мен. Това е небето за нас. Да бъдем с Исус заедно с всички свети.
Така продължаваме втората част от 17 глава на Евангелието според Свети Евангелист Лука. 16-та ние довършихме, нали, до 19-та. 16-та довърши до 19-та. Не, Лазар, 16-та е Лазар. 17-та е. Във вторник говорихме. Е, как не, 10-те прокажени. Един. Ти тук ли беше? Помните ли във вторник, че говорихме за 10-те прокажени? Един само се върна да благодари. Да продължаваме същата глава от 20-ти стих. А Исус, запитан от фарисеите, кога ще дойде Божието царство, в отговор им каза: Божието царство не иде така, че да се забележи. Нито ще рекат: ето тук е или там е, защото ето Божието царство е сред вас. И рече на учениците: ще дойдат дни, когато ще пожелаете да видите поне един от дните на човешкия син, а няма да видите. И като ви рекат: ето там е или ето тук е, да не отидете, нито да тичате подире им. Защото както светкавицата, когато блесне от единия край на хоризонта, свети до другия край на хоризонта, така ще бъде и човешкия син във своя ден. Но първо той трябва да пострада много и да бъде отхвърлен от това поколение. И както стана в новите дни, така ще бъде и в дните на човешкия син. Ядяха, пиеха, жениха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега и дойде потопът и ги погуби всички. Така също, както стана и в Лотовите дни. Ядаха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха и градяха. И в деня, когато Лот излезе от Содом, огън и сяра наваляха от небето и ги погуби всички. Подобно това ще бъде и в деня, когато човешкият син ще се яви. В оня ден, който се намери на къщния покрив, ако вещите му са в къщи, да не слиза да ги взима. Също и който е на нива, да не се връща назад. Помнете Лотовата жена. Който иска да спечели живота си, ще го изгуби. А който го изгуби, ще го опази. Казвам ви, понази нощ двама ще бъдат на едно легло, единия ще вземе, а другия ще се остави. Ще се вземе, а другия ще се остави. Две жени ще мелят заедно, едната ще се вземе, а другата ще се остави. Двама ще бъдат на нива, единия ще се вземе, а другия ще се остави. Отговарят му, казвайки: къде, Господи? А той им рече: където е трупът, там ще се съберат и орлите. Амин. Така, може да седне. Фарисеите го попитаха за Божието царство, защото те имах и сега. Не всички евреи, не всички юдеи, защото аз съм бил договор век писал юдеите, обаче има юдеи, които са християни. Има юдеи, които са атеисти, които не вярват. Но голяма част от юдеите и евреите вярват, че Божието царство представлява земно царство, на което един земен цар ще вземе цялата власт на планетата, а тях ще ги направи министри, генерали, полковници и те ще управляват света и Вселената. Това е техната вяра. И понеже Исус говори за някакво друго царство, царство на мир и на правда и на радост, те, изкушавайки го, решиха да го притиснат и той да каже кога ще дойде това земно царство. Обаче се заблуждаваха и затова Исус им каза: Божието царство вътре във вас е. Или е, или го няма. Сега, едни хора вярват, че
като дойде Божието царство, ще има ядене, пиене, веселби, танци, хора и това ще бъде Божието царство. Други вярват, като част от евреите, че те ще управляват Вселената и ще бъдат милиардерите и милионерите, колите, самолетите, всичко ще бъде техно. Други пък вярват, че това царство ще бъде на социално братство и равенство и тия, които спечелят и бъдат ръководители в това социално равенство, всичко ще бъде техно, когато революционерите говорят, нали, на младите революционери, като вземе властта в тая държава, всичко е ваше. Всичко стане ваш, става ваше. И некои, когато са агитирали така, извинявам се за израза, но са питали, а жените, всички жени наши ли ще бъдат? И то е, еми ваши ще бъдат, ако вие вземете властта. Но Исус говори за друго царство, за съвсем друго царство, което е мир и радост в Духа Святаго. Ето, вие чувствате тая радост, когато пеем тия песни. Когато човек получи прошка на греховете, тая радост го изпълва. Това царство негово влиза в теб и живее в твоя дом. И в дома на такива хора е мир и радост и разбирателство, и веселба. И веселба. И така, царството Божие не е ядене и пиене, както си мислят някои такива религии, че то е ядене и пиене, па отгоре на това и па всеки, който влезе в това царство, ще има харем от 70 девици и така нататък. Това царство не е Христовото царство. Христовото царство не е ядене, пиене, не е разврат, не е земно царство. То е небесно царство. И в това царство нито се женят, нито за мъж отиват, но пребъдват като ангели на небесата. Аз съм изживял мигове на такова блаженство със среща с Святия Дух, с Бога, където изживяваш едно блаженство, което не може да се определи по никакъв начин. То не е земно. То не може да се сравни с нищо. Абсолютно с нищо не може да се сравни. Това царство влиза в нас, когато ние приемем Господ Исус Христос, когато Той ни докосне, прости греховете ни и когато сме в общение с Него. И Той иска да общуваме с Него. Той ни търси да общуваме. Но идете по църквите тук от този 1,5 милиона, 2 милиона град, да видите колко хора го търсят пак. Те, човеците, колко го търсим, за да наследим това небесно царство. Обикновено децата казват, абе сега не е за тая. Като остарея, бабо тогава ще повярвам. Като остарееш, може да е късно пиленце. И ще дойдат дни, когато ще искате да видите дните на човешкия син, но няма да може да ги видите. И когато ви кажат, тук е, там е, и какво казва? Да отиваме? Нали, тук някой може да ми се сърдат, като дойде Висарион тук, нали, от Русия, един, който се представаше за преродилия се Исус Христос, и там във Франция е много известен и се дойдоха една нощ там. Цела нощ се разправяхме там с едни наши уж братя. Те беха приели Висарион за преродилия се Исус Христос. Цяла нощ накрая те капитулираха, признаха, че... И ме попитаха, тогава си събирахме в дружба. Да отидем ли, брат Петре? И аз им прочетах този стих. И пак го чета. Ето там е, или ето тук е, да не отидете нито да тичате по дирим. И въпреки това, милите сестри, особено, отидаха да го видят Висарион. И какво като го видяхте, и какво стана? Нищо. Висарион. Един красив, хубав мъж, в одежди на православен свещеник, се представя за преродилия се Исус Христос.
фалшив месия. Такива месии ще се появят. Не отивайте. Веднага след Исус Христос са се появили много такива лъжливи месии, че Той се е природил и хората се тръгнали по такива месии в пустините. 400 души отишли след един, 200 отишли след друг, фалшиви месии. След това се появява още един Бар Кохба, който увлича много народ и вдига въстание да се освободи Израел от римското робство, но загиват 500 000 евреи в тая революция. Защото има, съм слушал, нали, атеисти, комунисти, които казват, Исус Христос е бил мъдрец, той е бил много умен, защо не е направил революция да се освободи Израел от римското робство? Направил е един революция. Бар Кохба се казва. И резултата е 500 000 избити евреи. Това е резултат от революцията. Но Исус не търси такава свобода. Нали? Знаете, че за някой царството небесно е братство, равенство и свобода. Това е, нали, Божие царство. Братство, равенство и свобода. Оказва се, че това не работи. Нема братство, нема равенство, нема свобода, защото хората, след като се освободиха от едно робство, поробиха ги други неща. Много е модерно в България да се говори за младежите, че трябва да се освободят от робството на Библията, от робството на контрола на родителите. Това е проповядвал Елвис Пресли, който е бил хвалител в църквата, хвален е в църквата, и след това е казал, хвърлете Библията, не се покорявайте, бъдете свободни. Свободни ли са тия, които станаха роби на наркотиците, на алкохола, на цигарите, на разврата? Станаха ли свободни? Дали са свободни тия синове и дъщери, които напуснаха църквата и не искат контрола на родителите, не искат контрола на църквата, не искат? Онзи ден пътувах от Камарци за София и заваля много силен дъжд, ама много като из ръка. И се стараех да гледам само осовата линия. Осовата линия. Това е пътя на човека, който Бог е определил чрез Словото Божие. Той ни е дал тя осова линия да се държим и за нея. Отклониме ли се наляво, челен удар с насрещно движение. Отклонили ми се надясно, падаме в пропаста. Това е положение. Това е, братя и сестри, отклоните ли се от Словото Божие, или катастрофа, или падане в пропаста. Това е положение. Сега, голяма част от християните и проповедниците на грабването преди голямата скръб взимат точно този пасаж от Словото Божие и четат и казват. Двама ще бъдат на едно легло, единия ще вземат, другия ще остават. Две жени ще мелят заедно, едната ще вземат, другата ще остават. Двама ще бъдат на нива, единия вземат, другия оставят. Взимат само този пасаж и казват, преди голямата скърб, това ще се случи. Ще стане грабване на църквата. Ще стане. Да, и аз съм съгласен. Ще стане. Ама не трябва само Лука, защото Лука е записал тия той, нали, не е бил очевидец, не е бил пряко, директно с Исус, докато Марко е записвал думите на апостол Петър, който е бил очевидец и е запомнил точно това, което трябва. Така е, така ще стане. Ще бъде както в Ноеви дни. Хората ядеха, пиеха, женеха се, омъжваха се, докато Ной влезна в ковчега, дойде наводнението и ги отвлече всички. Така е, както в Лотовите дни. Ядеха, пиеха, купуваха, продаваха, градяха, съдяха, женеха и така нататък, дойде, докато
Лот излезна от Содом, наваля огън и сяра и сега намират сяра там, на мястото на Содом. Наистина сяра е валяла и атеистите казват, те са били глупави жителите на Содом и са си делали камъни от сяра и са си градели, вика, къщите са сяра. И дали са били глупави? Аз съм сигурен, че този професор, дето ги говори, е много по-глупав от тях. Как може да си градиш къщата с сяра? Те не разбират ли некоя, да не са били малоумни? Господ ги е ръководил. Ще си гради с сяра и всеки момент тога не може да пламне. И затова е изгорел Содом и Гомор. А това, че Лот е предупреден, а това, че Аврам е предупреден, че ще бъде... А това, защо мълчите, господа професори? Атеисти. Така било и така го обясняват и си го обясняват за себе си, но горко им. И така, вярвам, че това е така. Помнете Лотовата жена, не се обръщайте назад. Мнозина християни точно това правят. Връщат се назад, да видят какво ще става. И затова трябва, като четем за тия събития за грабването, трябва да прочетем и други стихове от писанието. Какво казва, например, евангелист Марко? Може да четем и за какво казва Матея. Може да прочетем, да каже, да видим какво казва апостол Павел в посланието към солунците, но нема всичко това да четем, но ще прочетем само от Матея. А вие си прочетете втората глава, второто послание към солунците и разсъждавайте. И когато видите мерзостта на запустението, докарва, мерзостта, която докарва запустение, за която говори пророк Данаил, стояща там, където не подобава, който чете, нека разбира, тогава онези, които са в Юдея, нека бягат планините, и които са по къщния покрив, да не слизат в къщи, нито да влиза да вземе нещо от нея. И който е на нивата, да не се връща назад да вземе дрехата си. А горко на непразните, на кърмачките през онези дни. При това молете се да не стане това зиме, защото през онези дни ще има голяма скърб, не бивала до сега, от началото на създаването, което Бог е създал, нито ще има такава. И ако Господ не съкратеше онези дни, не би се избавила ни една плът, но заради избраните, които Той избра, съкратил едните. Представете ли си Варна, в Килифарево, в Мизия и в тия, когато станаха тия наводнения, ако беше през зимата, как ще се чувстват тия хора? Какво ще да стане тогава? Редно ли е да се молиме бедствията да идват през лятото, а не през зимата? Молете се да не бъде през зимата. Молете се, защото ще бъде страшно през зимата. И тук обърнете, запомнете този стих. И ако Господ не съкратеше онези дни, не би се избавила ни една плът. Но заради избраните, които Той избра, съкратил едните. Тогава, ако ви кажат нато, ето тук е помазаникът или ето там е, не вярвайте, защото ще се появят лъжепомазаници, лъжепророци, които ще покажат знамения и чудеса, за да подмамят, ако е възможно, избраните. А вие внимавайте, ето предсказвах и всичко. Но през онези дни, след онази скръб, слънцето ще потъмне, луната няма да даде светлината си, звездите ще падат от небето и силите, които са на небето, ще се разклатят. Тогава ще видят човешкия син, идеш на облаци с голяма сила и слава. Тогава ще изпрати ангелите си и ще съберат избраните от четирите ветрища от края на земята до края на небето. И научете притчата от смоковницата, когато клоните и вече омехнат и развият листа, знаете, че е близо, лято. Също така и вие, кога видите, че става това, да знаете, че то е близо при вратата. Така, сега,
някои хора, нали, разговаряли сме и казват, нали, тук Исус казва, но заради избраните съкратил едните. И разговарям аз с някои брати и те казват, брат Петре, след грабването Господ ще ни грабне, а избраните ще ги остави тук. Да минат през голямата скърб, за да бъдат изпитани и да имат по-голяма награда. Значи Господ ще си остави тук избраните и ще събере ония, които не са му били верни. И ще ги грабне. Как ще стане тая работа? И какво казва? Тогава ще прати ангелите. Тогава? Кога? Веднъж на вратата на една църква един брат пастир ми каза, брат Петре, аз съм сигурен, че една-две години, най-много след две години Исус ще дойде. Аз съм викам сигурен, че не бъде. Защо? Еми слънцето не е намалило светенето. Луната не е намалила светенето. Има много неща, които не са изпълнени. Мерзостта на запустението не е седнала в храма. Не е седнала. Евреите ще трябва да построят храма както си беше. Както си беше. Той, всичко е готово, нали, панели, всичко се направи, само да се сглоби. И сега сигурно сте чули, че в Бразилия... Ама няма Бразилия, пише Йерусалим ще бъде възстановен както си беше. Не Сан Пауло. Сан Пауло може да правят половия на такъв храм. София може да го направят. Ама той не е храма в Йерусалим. Не се заблуждавай. Това е подобие на оня храм. Може да е същия. Възстановили са. Там носят, нали, скинията, носят и така нататък. Ама то е в Бразилия. А то трябва да се построи в Йерусалим. Той е храм. Това е подобие на този храм. Нали, това Александър Невски може да е подобие на някой друг храм в Гърция, да рече, или в Русия. Ама не е същия. Нали? Не е, то е подобие. Мерзостта на запустението, сега някои казват, еми те жени почнаха да отслужват литургия, да проповядват, станаха пастирки, станаха не знам какви, може би това означава. Нема да дойде. Сега чувам, един брат ми се обади по телефона, брат Петър, аз съм сигурен, до година, най-късно август, септември, Исус идва. И аз съм сигурен, че още работи има да се изпълват. Има да се изпълват още работи. И работите също четеме в посланието към солнците. Отстъплението! Отстъплението! Все още има верни християни, които са готови да умрат за Исус. 80 души са ги избили там тия терористите и нито един от тия мъже не се е отказал от Исус. Предпочели са да умрат, но не са се отказали от Исус. Ще светят в небето. А убийците им, ако не се покаят, ще се събудат при дяволите. Там. Убийците им там ще се събудат. Блазе им на тия, които са устояли до край, защото те ще пеят под престола на Бога. Тие 80 души, които са ги изклали, но те до един не са се отказали от Исус. Отстъпили ли са от Исус? Не са отстъпили. Има хиляди по хиляди на тая планета, които няма да отстъпат. Няма да предпочетат живота си заради спасение на душата си. Ето тук казва, някои ще изгубят живота си, но ще спечелят живота си. А други, които ще ги е страх, ще се откажат от вярата си, те ще загубят душите си. И тук казва, тогава, два-три пъти повтаря, тогава ще видя човешкия син, три пъти. Тогава, ако ви кажат, тогава ще видя човешкия син. Тогава ще прати ангелите си и ще събере избраните си от четирите краища, от края на земята до края на небето. Тогава ще ги събере. А не само да четем в Лука, нали, той казва, един взима, други остават и така. И тук същото казва. Един я взима, другия го остават. Един на Ливия, други го остават. Един ден бехме в Ръсник и там
брат Георги. Той е много широко сърце. Той си ходи в православната църква с свещениците и там пена, клира и проповядва в евангелската църква. Той е пастир там в Ръсник. И казва, както си лежехме, изпълни страхотна сила. Започна да ме люлее от главата до краката и викам, Господи, грабването и сигурно сега ще ме вземеш, а жената ще я оставиш тук. И бутам жената и викам, жено, чувстваш ли нещо? Чувствам го, не съм будна, и аз го чувствам. Е, слава на Бога, значи двамата ще летим. Но това, вика, беше само посещение. Едно посещение, едно такова събуждане от силата Божия ще събуди тия, които са негови, и ангелите ще кажат, айде, тръгвай. Аз го вярвам, че така ще стане. И ще отлетиме, ако стоиме до край. Ако стоиме до край. А това, което проповядват много преди да дойде голямата скръп, много преди да дойде Антихриста, Исус ни грабва и ни закарва некъде в пустинята и там Бери Стоун казва, че американци са натрупали консерви в пещерите и като дойде голямата скръп, християните там ще ядеме, нали, американски консерви. Е, добре, аз знам за тия консерви, Бери Стоун знае, Антихрист няма ли да знае за тия консерви? Той ще бъде господар на цялата земя и няма да знае за консервите там в този мъртъв град Петра в пустинята. Няма да стане така, не се заблуждавайте. Това грабване ще стане не на земята тук, да ни заведе на некои на Монтеверес там или в пустинята, некъде да ни скрие Исус. Няма какво да ни крие, защото за нас е важно душите ни да спасим душите си. Телата ще ги оставим. Ще ги оставим, това е истина. Апостол Павел казва, тая мъртва, тая бедна хижа ще се, ще я напуснем. Това е хижата тело. И това тия дрехи, тялото е на обивка, като на какавидата, нали? Като и свъркне пеперудата от какавидата, връща ли се назад пак в какавидата? Парчи и се радва. Така сме и ние, няма да се върнем обратно, но някои се връщат, Бог ги връща, за да свидетелстват, че са били в тъмницата, че са видели тъмнината, връщат се обратно, за да кажат на близки, на роднини, че това, което говори Господ, е истина. Научете се от притчата и тук сега някои тълкуват, че това, тази смоковница е и Израел и че Израел, нали, се е върнал вече и се е образувала еврейската държава и тя е смоковницата и значи лятото е много близо. Не знам дали е така, но аз си го тълкувам за себе си по друг начин. Когато виждаме, че смоковницата се разлиства, казваме, идва лятото. Когато виждаме, че започват бедствия по земята, виждате ли какво става в България? Какво става? Цяла България е обикаля. Варна, Филипарево, Мизия, Враца, София, Перник. Обикаля. Не е само на едно. И Господ ни предупреждава. Опомнете се, свестете се, защото лятото наближава. Лятото наближава. Идването му е много скоро, а пък за всеки един от нас идването може да бъде тая нощ, или тая вечер, или днеска. Нали? Има много хора, които казват, бе, вчера беше жив и здрав, сега го няма. Сега искам тук да се малко клона за това, че ние се молиме за някои хора получават и церение, други не получават и церение. Изповядваме се по мирния договор, отричаме се, но искам да ви кажа, че тия, които го направиха, които не получиха и церение, Господ даде уверение на техните родини, на нас също.
Аз имах един приятел, колега, Димитър Димитров, от време на време идваше на нашите събрания. Митко, Тотото му викахме. Не знам защо така беха го кръстили, сигурно е играл Тото. И един ден ми се обади по телефона: «Бате Пепи, моля ти се, ела да се видим, много съм зле». Отидахме с Димчо, кожа и кости. Полен от рак на стомаха, направили му операция. Некви китайци там му с иглообождения, ние му казваме: «Махи тия китайци, бе, отстрани са тия китайци, бе, човек». Ама не, бе, те китайската медицина е голема работа. Абе, ти познаваш ли Георги Петков? Познавам го. Георги, златните ръце. Знаеш ли какво стана с него? Знам, парализира се и умре. А знаеш ли от какво се парализира? Не знам. От иглообождането. От това се парализира. И то специалисти, китайци го обождаха там в Люлин, имали фирма, изкълчил си крака и ходи на обождане. Наредат му по гърба иглите и изведнъж Георги Петков се парализира, не мога да мръщи. И аз тогава се пенсионирах, ние бехме набори с него. Наборе ми вика, че той наборе, какво правиш, как си, що си. А от тогава, 94-та година, се парализира, аз се пенсионирах, той не може. Фиданка започва да я лекуват с иглообождане, да я освободат от цигарите и алкохола. Увредиха и говора, не може да говори. От иглообождане, каза се от иглообождане. Неговия син нещо ни направи там забележка: «Е, вие дойдохте тук, добре, ще го насърчите, моя баща, ще го насърчим, трябва да повярва, да се изповяда по мирния договор, да се молим за него и Господ е Той, който ще го и цари». Молихме се, изплака Димитър, помолихме се и той започна да се възстановява. И се възстанови. Колкото беше ослабнал, стана си нормалните килограми. И реши да си купи къща. Обади ми се и ние в това бехме планували с брат Георги да отидем до Громшин, да закараме дрехи втора употреба на кмета да ги раздава там на сиромасите. И му казвам: «Ако искаш, ела с нас». Аз чух там, че има хубави къщи, видех някои къщи, по 10 000 лева една къща, с 4-5 стаи, с сутерен, етаж и сутерен. Другата е на 2 етажа, около 10, по 3 декара, двор. Той дойде. Дойде с нас, оговори къщата, купи къщата, купи къщата. Оговори с тракториста, който живее до тая къща. Нали, той тракторист ни покани, почерпи ни там нещо. Жена му видя, че ще имат нови съседи. И зорал му е сигурно там това градината. И по едно време Димитър ми се обажда, че лекарите са го извикали да му направят химиотерапия. Ако има някоя клетка, нали, ракова, да я ликвидират с химиотерапията. И ние отидаме и му говорим: «Абе, не дай, бе, Димитър ми. Абе, здрав ли си, болите ли? Нищо не ме, ядеш ли? Ям». А по-рано, когато беше опериран, не можеше да яде преди операцията. Отслабнал беше, не може да гълта. Неква клапа имало на хранопровода отдолу и храната се връщала назад. Явно имал тумор в гърдите. «Абе, здрав ли си, бе, здрав съм? Абе, не дай да ходиш?» «Не. Докторите си знаят работата». И ние му говорим с Димчо, а сина му вика: «Е, хубаво го насърчавате. Знаете ли тук в Google какво пише за химиотерапията? Google е голема работа». Е, викам, Google е голема работа, ние ти казваме какво да правиш, ако искаш да си жив. И какво стана? Оставихме го. Ние продължихме си тук, след около един месец, обажда се сина му: «Чичо Петре, заповядай на погребението на баща». «Какво стана, бе, Петра?» И той Петър скъл. Ами след тая химиотерапия, химическите елементи са атакували най-слабото място.
И най-слабото място е мястото на операцията. Получи страхотно възпаление, не може да яде, всичко повръща и почи. И сега ние си казваме, ами ето го, не послуша, иначе щеше да си живее или нещо такова. Обаче това не е толкова важно. Мой първи брат учет, нали, също беше болен от рак, по същия начин го оперираха. Ние ходихме да го видиме там с сестра ми, останахме на самия и аз му казах, сам си тука, застани пред Бога и викай, помилвай ме Господи, научете си това. Господи, помилвай ме! Хората се подиграват. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Да, Господи, помилуй. Това е много важно да ни помилва Господ. И аз сънувам сън. Двамата се разхождат по покрива на КЗУ. Нали, ние сме работили и тримата заедно. И си говорят двамата. И моя брат учетно вика, абе Мите, абе нещо се чу за теб, че си бил умрел. А той вика, чу се, ама съм жив. И той му вика, ама и за тебе си чу нещо. Ама чуло се, ама и аз съм жив. Вие разбирате ли кое е важното? Димитър е жив. Жив, защото повярва, покая се, отрече се, прие Господ Исус Христос за свой личен Господ и Спасител и по този начин хората получават спасение на душите си. Същото го вярвам за Митра, за други, за да не говорим и за бащата на Елия, полковник от Държавна сигурност. Отивам при него, направихме отречението и аз го попитах. Вярваш ли, че Исус Христос е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярвам. Вярваш ли, че Исус умрял на Голгота на кръста за моите и за твоите грехове? Вярвам. Вярваш ли, че Исус Христос е възкръснал? Вярвам. Вярвам. Вярваш ли, че Исус Христос ти прощава греховете и може и иска да те изцери? Еми, че аз никого не съм обидил, какво да ми прощава. И умря. И умря. Ако беше казал, грешен съм, извършен, може ли, може ли, вие от вас има някой човек, който да не е съгрешил, тук да си дигне ръката да го види. Никой да не е съгрешил. И какво стана? И Елия сънува съд. Елия, не се притеснявай, жив съм. Защо е жив? Защото вярва, че Исус е роден от Дева Мария. Защото вярва, че е умрал на Голгота на кръста за греховете на целия свят. Защото вярва и изповяда пред мене, че Исус е възкръснал. За това, за нищо друго, не си въобразявайте, че ще умилостивите Бога с жертви, с нещо, да направите некое добро, за да се спасите. Няма да може да се спасите така. С това се спасявам. Но това, ако го вярваме, с това се спасявам. Не с друго. Сега, когато вече са ни простени греховете, не трябва повече да летиме и да грешим. Защо? Защото ще пострадам. Защото ще ядем бой. Защото така пише, че на едни човеци греховете се откриват сега. На кои са тия човеци? Християните. И затова хората ви, абе той е християнин, ходи на църква, па страда. Оня краде, лъже, убива, прострел се е там, казва цар Давид, като голям дъб. И нищо му нема, бе. Нищо му нема. Какво пише писание? За един миг пада и отива в бездната, отива в пада. Отива в тъмнината. А по-добре е тук, като сгрешим, да ядем бой. Да ни пердаши Господ, да ни вкара в кошарата и да ни върне, ако сме се отклонили. И за това трябва да благодариме на Бога в такъв смисъл, когато страдаме и да кажем благодаря ти Господи, че ми стана лошо, за да ми стане по-добре. За да се опомня, да се свеста, да видя къде отива. И затова ние сме блаженни и когато страдаме. Защото тук си плащаме за греха. Докато другите, които грешат, лъжат, крадат, убиват, прелюбодействат,
После ще плащаш. А там е страшно. После ще плащаш. И затова бдете и молете се, казва, за да не паднете в изкушение. Бдете и молете се. Сега, сестра Цветанка сънувала един сън, че много сестри отиват, се събират първо от нас и от нас идват тук. И казва, защо? Тя им казва, ама защо трябва да ходите при Вас Петър, а после да идвате тук? И направо да ходим на болина ли Вас? И вика, виждам, така усещам, че ти, вика, си съгласен с мене, ама не ти е удобно да кажеш на сестрите, нали, това, което тя предлага. Какво означава този сън? Отиват, идват и при мене. Ма нема нужда да идват при мен. Ако идвате тук заради мене, грешите. Грешите, аз съм само един високоговорител. Аз говоря, чета Словото, обаче Господ е който действа. Толкова аз съм един високоговорител, който Бог го употребява. Обаче Святия Дух е Той, който говори чрез това Слово. Той говори. Словото. Не гледайте на мен, това е грешка. Казвам и това означава Той се. Нали, тя видяла, че там апартаментът ми е много красив, много хубави пердета, много хубави плочки, ама не е така. Нали? Може би Господ да ми е приготвил вече някакъв апартамент горе с хубави пердета. Не знам там дали има пердета на небе. Но не гледайте на мене, не гледайте на никой човек, гледайте на Исус, защото това е отклонение. Вие гледате на човека, нали? Казвал съм ви колко пъти. Някои брата и сестри казаха, изговориха, указаха, ходихме при Илия Милан, ходихме при Петър Велев, ходихме при Димитър Количев, ходихме при Пламен Петров. И какво? И нищо. И сега е време да отидете при Исус Христос, за да има нещо. За да има нещо. Идете при Исус. Идете, когато сте сами. Извикайте като Вартимей. Извикайте като Вартимей, дето пяхме тая песен. Исус е Сине Давидов, помилвай. Хората му викат, мълчи бе, обаче той е още по-силен. Извикай, не се щади. Викни, когато ти е мъчно. Една сестра ми сподели, аз си оскърбих нещо. Нещо я нараних, накараха се. И тя оскърбена се прибила, вътре се прибрала. И почнала да вика към, избикала с всички сили пред Бога и Господ я посетил с голяма радост и тя ми простила. Господи, прощавам му, брат Петър Вел. Защото като съм я оскърбил, тогава е избикала. Преди това, като си е добре, нали, мислиме, че ние, човеците, ние човеците ще ви помогнем. Не може да ви помогнем, макар че Господ ни е призвал. Аз имам основание, че съм призван. Излез и говори на този народ. Излез и говори на този народ, защото народът загива. Българският народ е в страшна тъмнина. Ей, брат Димитър ще ви каже. Учителки в Разград. Учители, учителки събрали се и не знаят елементарни неща. Елементарни неща на вяра. Знаете ли символа на вяра? Мълчание. Знаете ли Отче наш? Мълчание. Мълчание. Попитайте вашите родини, близките. Знаете ли символа на вяра? Това е нашата вяра. Вярата ни по символа на вярата. Вярвам в един Бог Отец, Творец на Вселената, в Божия Син, в зачатието, в кръста на кръста, че е пострадал и е възкръснал. И в това, че църквата е една, кръщението е едно. И сега обаждат ми се по телефона, брат Петре, аз съм кръстен, обаче в тая църква, но сега отида в друга църква, искат и там да ме кръщават. Как го четете това слово? Четвърта глава, Ефесяните. Един Бог, един Господ, една вяра, едно кръщение, една надежда. Нема сто кръщенето. На всяка църква, като смени църквата, айде отново кръщава. Не е правилно. Ама когато на цар Борис жена му била италянка католичка и като дошла трябвало за венча, трябвало да я кръста втори път тук в православната църква. Ема това е грешка. Защо? Ми нарушили се Словото Божие. Кръщението е едно. Кръстена в католическата църква, християнка е.
Ама не по тия закони, трябва да я кръстим още един път, за да я венчаваме за цар Борис. И сега всяка църква с претенции. Щом идваш при нас, трябва отново да те кръщаваме. Защо отново? Да отчитат дейност пастирите колко хора са кръстили. А те са били кръстени тия хора. Защо ще ги кръщавате втори, трети път? Едно е кръщението. Една е вярата. Една е вярата. Дахил го съдат там в джамията. Дахиле, ти си приел българския бог. Ходжа, а ти цял живот проповядва, че има само един бог. Аллах е един. А сега какво излиза? Че има двама богове. Как двама? Ми ти вярваш в един турски бог и в един български бог. Аз вярвам, че Бог е един. Аз вярвам, че Бог е един, а Исус е неговия син. Ходжа, какво правите нощно време? Молите се на Аллах или играете барабут? Питам те в името на Аллах да кажеш истината. Еми играем барабут. И баща му казал, айде да си ходим. Направиха му къща братята му. И баща му видеха, че той не си е сменил вярата, а се е утвърдил във вяра. Утвърдил се е във вяра. И така, нека да запомним, брати си, чакайте си грабването, но не се заблуждавайте, че ще ви грабне Господ и ще ви закара там, в мъртвия град Петра, и там ще чакате възкресението на Исус. Това е фалшиво учение. Това е човешко учение. А който проповядва такова учение, казва апостол Павел, какво прави? Попада под анатема. Тогава, когато не може вече да се издържа. Запомнете го това, защото един брат пастир ми каза, брат Петре, Господ ще ни дигне, нас ще ни спаси, а избраните ще ги остави. Тука, през голямата скърб, да бъдат изпитани. А защо ще съкрати дните, Господ? Защо ще ги съкрати? Заради избраните. Заради избраните ще ги съкрати. Но един вярва така, друг вярва иначе, ние трябва да говорим това, което е Божието Слово, а както искате, така го разбирайте. Аз също вярвам, че ще има грабване. Ще има грабване и ще прати ангелите си тогава, казва, да ги събере от четирите краища, неговите тогава. Нали? От четирите краища, от края на земята до края на небето. Неговите и всички заедно, казва апостол Павел, ще хвъркнеме горе да го срещнеме. Първо, тия, които са останали, нема да изпреварат починалите. А тия, които са останали и са живи, в миг на око ще променят естеството си. От смъртно в безсмъртно. В безсмъртно естество. В прославено естество. И аз вярвам и изповядвам пред това голямо събрание, че майката на Исус, Света Богородица, се е явила на децата в Подгоре, на Бернандета от Лур и на други места в това прославено тяло. Не се е явила като сянка, а в това прославено тяло. И защо мислите, че Бог не може нея да я възкреси? Когато е писано, че когато Исус издъхна, Йерусалим се разтресе, гробовете на мнозина старо времени светии се отвориха и тия старовремени светии възкръснаха. Как възкръснаха? В какви тела възкръснаха? Аз вярвам, че тия старовремени светии са Авраам, Исак, Яков, Лот, и други светии, които ние четиме, които са угодили на Бога. Апостоли, такива които пророци, Исаия, Еремия и други пророци, които са възкръснали и са в такива прославени тела. И затова Исус казва, че Авраам, Исак и Яков не са мъртви.
Тогава те са били живи в духовните тела, но при това възкресение, кои според вас са възкръснали старовремени светии? И това са Божиите свети. Това са Божиите свети и вярвам, че между тях може да е бил и Моисей. Може да е бил Моисей, да е възкръснал. И да са и Енох. Енох пък не е умирал. Илия не е умирал. Но въпреки това, пророк Илия се яви там на планината Тавор в прославено тяло. Какво е това прославено тяло? Нали? Апостолите ги видяха, и Моисей, и Илия. Това не е само душите им да ги викаме като спиритистите и да кажем да викаме Моисей, да викаме Илия, да ни се явят, защото нито Илия ще се яви, нито Моисей, а ще се яви някой дявол, който се представи, ще ни се представи на Моисей, ще ни се представи на Илия, защото това за нас е забранено. И по-натам Исус казва тук да бъдем както човек, когато отива да бдиме и ни оставил да бъдем да пазим къщата, да бдиме, защото не знаем дали ще дойде сутринта, дали ще дойде през деня, дали ще дойде през нощта. И така бдете, защото не знаете кога ще дойде господаря на къщата, вечерта ли или сред нощ, или когато петли пеят, или сутринта. Да не ви като дойде неочаквано да ви намери заспали. А каквото казвам на вас, на всички го казвам. Да не би да ни намери заспали. Исках тук да ви прочита нещо. Деяния на апостолите. И сега ви казвам, оттеглете се от тези човеци и оставете ги, защото ако това намерение или това дело е от човеци, ще се провали. Но ако е от Бога, не ще можете да го повалите. Пазете се да не би да се намерите и богопротивници. Това го каза, кой беше? Гамалаил. И сега ви казвам. Ще се яват, ето. След като възстана галилеецът Юда, а те като чуха това, късаха се от яд и възнамеряваха да ги убият. Но един фарисей на име Гамалаил, законоучител, почитан от всички люди, се изправи в Синедриона и заповяда да извадят вън апостолите за малко време. И рече на събора: Израелтяни, внимавайте добре какво ще направите с тия човеци. Защото последните дни възстанат Тевда,
и представаше себе си за голям човек, към когото се присъединиха около 400 мъже на брой. Който беше убит и всички, които му се покоряваха, се разпиляха и изчезнаха. След него възстана Галилеяни над Юда, през времето на записването и отвлече след себе си някой от людите, и той загина, и всички, които му се покоряваха, се разпръснаха. И сега ви казвам, оттеглете се от тези човеци. Тоест, това, което Исус казва, се веднага са се появили още по това време лъжеучители, лъжеводачи, които са повлекли след себе си. А това ви казвам за това, което, нали, се говори по интернет за Бенихим. Оставете го, ако това дело от Бога не може да го събори. Ако не от Бога, то ще пропада. Ама брате, некой ще се съблазни. А защо па ще се съблазни? А защо се съблазнявате? Защо се съблазнявате? Нали? Трябва да бдим. Трябва да внимавам. Трябва да бдим. Защото и аз може да ви кажа некоя дума, която не е според Божието Слово. И вие обще се съблазните. Ви разсъждавайте. Исус каза на апостоли, защо не разсъждавате? Разсъждавайте. И нещо, ако не е според Божието Слово, чакай сега, тук не сме съгласни с теб. И аз ще се съгласа. Ще кажа, да, добре, брате, така е, верно е. Трябва да вземе предвид и еди кое си слово, и еди какво си, а не само едно слово да го извадим от контекста и да каже, това е така, ама то е така, ама то се отнася за дадения случай, а за другото може да не се отнася. Сега има един стих на апостол Павел, каза на тъмничния надзирател, повярва в Исуса Христа, спасиш ти и целият ти дом. И сега масово се пропада, един ако повярва, всичко се спасява. Спасява, ако повярва. А другите стихове? А който не повярва, ще бъде осъден. Къде отиват? Ако повярваш, се спаси. А ако не повярва, ама Господ ще го притисне и той ще повярва. Ами ще го притисне, ама може да хули Бога и да похули Святия Дух и как ще повярвате? Верно е, чрез един повярвал, Святия Дух действа в едно семейство. Той действа чрез откровение, чрез обстоятелства, чрез изцеление, чрез чудесата, които стават. Но ние сме свидетели на некои сестри, Господ, сестра Здравка. Колко чудеса Господ извърши в та едно изцеление, та второ изцеление, та трето изцеление, та четвърто изцеление. Всичко това нейните синове го виждат. Нейните синове го виждат. Сега и тя само плаче. Само плаче. Абе, не бой се, бе, сестро. Твоите молитви стоят там пред Бога. Те стоят пред Бога. Но ако некой син се закорави и почне да хули Бога, какъвто случай имаме тук на един началник на Димчо, хули и псува, е как ще става? Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. Или рече в сърцето си, 13 псалом. Безумния рече в сърцето си, няма Бог. И проповядва, че няма Бог. Как ще става? Ние се надяваме. На него каза, и така може да каже със всяко семейство. И наистина Исус има още един случай. Помните ли къде? Захей. Половината от имота си давам на сирома си. Каквото съм вземал несправедливо, обръщам четирикратно. Четирикратно е според закон. Исус какво каза? Днес стана спасението на Захей. Така ли каза? Днес стана спасението на тоя дом. Днес стана спасението. Така е. Но да говорим, че това е закон и че всеки, който повярва, целият му дом и род ще бъде спасен, има други стихове, които казват, който повярва. Който вярва в Сина, има вечен живот. Който не вярва, Божия гняв остава върху него. Може да е син на патриарх, може да е син на владиката или на някой друг. Те, нали, немат синове, ама се оказа, че имат. Бившия български патриарх дойде от Америка, някакъв негов син и дъщеряли и си иска тук наследство. Нали, както и да е, Господ знае какво е, нито ги осъждаме, нито ги обвиняваме.
Но спасението е лично. Лично трябва да извикаш. Милост Господи! Милост Господи! А пък аз ви казвам от опит. Колкото души дойдоха и седнаха тука и казаха: моя баща е пастир, аз съм от 4 поколения евангелистка, моя дядо е свещеник, моя войчо е владика, нито един Господ не ги цели. Защото те разчитаха на това, че техният дядо чичо войчо бил нещо. Ами те са си, за тех пред Бога си стоят, а ти къде си? Защо? Защото така казва Божието Слово. Трима души живяли в Стария Завет на тая планета могат да се избавят със своята правда. Йов, Данаил и Ной. Но те, следващия стих, обърнете внимание, но те не могат да помогнат нито на синовете си, нито на дъщерите си. И не ръчете, че синовете и дъщери, ако сте на некой праведник, вие осигурено Небесното Царство. Така пише, не го съм го измислил аз. Не могат нито Ной, нито Йов, нито Данаил да помогнат нито на синовете, нито на дъщерите. Синовете и дъщерите им трябва да кажат: милост Господи! Помилвай ме Господи! Лично да застанат при Него и не да чакат това. Този сън на сестра Цецка, вярвам, че е от Бога. Не идвайте дома у нас и от дома да идвате тук. Не идвайте при мене, а после да дойдете при Господа. Идвайте директно при Бога. Той иска да ви види. Той иска да говори с вас. Той иска с вас да говори, не чрез мен. С вас лично иска Исус да говори. Ама ние сме недостойни. И аз съм недостойен. И някой от вас достойни. Има ли достоен? Няма достой. Затова извинявайте тия сестри, мили сестрички, които ми се обаждат, може ли да дойда у вас? Нали? Сестро, извинай, вчера ми се обажда една сестра, викам, не може, имам работа, сега подготвя мирния договор, ето дадам го да го печатат с няколко. Нали? Става ли така на диск? Да, да. Става, нали? Добре. Идете при Исус! Не при Петър, бе. При Исус и му кажете: това ми е проблема, това Господи, това, ще ти чуе. Той ще чуе. Това ми е проблем. А може да ми се обадиш, подкрепи ме в молитва. Сега ние се молиме, сестра Марта се обади и вика: моля ви се, много ни е сериозен проблема с Николай. Моля ти се, брат Петре, имам нужда от помощ, помогнете ми. Но един брат ми каза: добре бе, сестра Марта, ти от колко години се познаваме, защо не доведе Николай тук да се помогне? Защо не го доведе? Николай има проблеми. Явно е депресия. В депресия. Но ние ще се молиме. Ще се молиме, но и той трябва да признае, да се помоли, да извика милост Господи. Ние ще се молиме, ние ще помолим. Ще се молиме за Мартин от Германия, който прекрасен човек, но се случило нещо с него, рак на жлъчката. Да се молиме и за Мартин Димитров, той ми се обади да се молиме за него, не знам какви проблеми има, аз се молих и виждам едно въже от небето, бяло въже, едно светлина, но около въжето всичко е кал, която се свлича като свлачище. Кал! И аз мисля, че това е обкръжението му там в Народното събрание и в СДС и в не знам каква партия са образували. Как се казваше? Нещо такава. Обединили са се. Какво? Ние ще се молим, ама той трябва да бяга от всяка лъжа, от всяка неправда. Да бяга... Ема нали там трябва да има пък християни? Моля? Нали там трябва да има християни, да души християни? Ма трябва да има християни, ама какво показва това? Че това около него в Народното събрание е тиня. Ние говорихме с брат Лазар, този
Козовски. Той се съгласи да излезе да говорим за вероучението. Той беше имал по това събрание християни. Козовски. И казва, в Народното събрание има 4 души християни. Всичко друго е антихристи. Антихристи! И това са негови думи. Ние сме го записали. Народното събрание е едно блато. Едно блато. Едни други се хапят, търсят начини да се ударат, да се... Те не мислят как да помогнат на този народ, а как да смачкат другия, който е от другата партия. Нали той е българин? Нали той е гражданин на тая република? Компромати, лъжи, измами, той е такъв, он е инакъв. Четирима, вика, нема, не може, вика, тия хора нема да... Ние викаме, дано некои вие или друг да гласува там да, за вероучение. Абе, нема да гласуват, вика, те 4 души са християни, които се пред мен са завили, че вярва, че Исус е Син Божий. Другото всичко антихрист. Как да стане? Ама, кой е виновен? Народа? Кой ги избра? Ами, народа ги прати там. Неговите първенци. Това са неговите първенци, които са избрали и са там народното събрание. Сега ще ме обвините, че пак почнах да се занимава с политика. Ами гледайте, внимавайте, който каже, че е християнин, който каже. Дали? Има някакъв от СДС-то, имаше Георги Марков, ли беше някакъв професор там, и аз го мисля, че е християнин. И той почна да се пресмива там на на президента, на другите, на тоя, на Бойко, че били палени свещи, че се кръстили. И какво се присмиваш? И така вярват, така вярват. И какво като запали свещ? Еми, какво като запали? Ако той не вярва, нищо, тая свещ нищо не струва. Ако пали там, за да се покаже на българския народ, виж колко съм вярваш. Но ако вярва и ако казва това, което го чух да казва Бойко, майка ми е казала, имаш ли проблем, отиде в църквата, запали една свещ, докато вика свеща гори, кажи, вика на Бога проблема и Бог ще го разреши. Кажи на Бога проблема. Но непросветена работа. Ами он е горе началника, вика отгоре, от него зависи. Он е началник. Не може така да се говори за Твореца на Вселената. Но хората... Това е България. Това е. Ако ти е в Народното събрание не са наясно, какво искаш от другия народ, който 70 години вече му се проповядва атеизъм? Атеизъм, атеизъм, атеизъм. Радиото, телевизията, медиите, книгите. Атеизъм. Но който повярва и се кръсти, който и ще да е, който и ще да е, ето, жив е. Жив. Макар че е в държавна сигурност е работил, жив. Жив съм. Ние, брат Димитър, сме свидетели, не генерал от авиацията. Откакто съм се качил на самолета, не тръгвам без молитва. Не тръгвам без молитва. Той генерал се моли. И утре ние се учиваме, как му е този генерал, комунист, не може генерал да бъде по времето на комунизма и да не е член на партията. Не знам дали има такъв. Едва ли. Обаче се моли на Бога. И Господ се го чуе. Повярвал. Кръстен. Кръстен. Който вярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва, който и да е, Божия гняв остава върху него. Това е положението. Слушайте ме, братя българи, братя китайци, слушайте ме. Който не вярва, Божия гняв. Който ще да си? Президент, министър-председател, цар, генерал, ако не вярваш, Божия гняв е върху тебе. Господ не се церемони. Той не прави разлика между малък и голям, между цар и падар. Той не прави разлика. Така, така ще молим и за тия Мартин, Мартин, ще се молим и за Николай на Марта и за самата Марта. Изплака жената и казва на
голем проблем съм. Моля ви се, молете се, ние ще се молим. И тук има бележки, за които също ще се молим. Благи Боже, моля те, отпуши лявото ми ухо и изцери тялото, освободи Яна и Димитър от цигарите. Сестра, здравки, а те искат ли да се освободят? Не искат. А? Искат? А, щом искат, че се молим. Защото ако те не искат, няма смисъл. Така. Съдействай на Георги, внука ми, да намери пътя към теб. Помоги на внучката Естер да те познае и цели всички в вярата. Укрепи всички в вярата, помогни на роднините ми, привлечи ги към себе си, сестра Здравка. Амин. Да бъде чута молитвата ти за роднините. Ние се молим и за всички наши роднини. Молете се, брате, за роднините. Вярвам, че това Бог го иска. Нека да се помолим за Георги на легло след инсулт. Със съгласието на дъщеря му и на жена му, благодаря ви. Жена му и дъщеря му желаят да се помолим за Георги, който е получил инсулт, който и да е той. Баща Небесен, моля те, срещни сина ми, дъщеря ми, баща ми и внучката ми и ги благослови според волята си, сестра. Амин. Брати и сестри, моля ви да подкрепите сестра Антоанета и да й даде Бог здраве, спасително покаяние и възстановяване на паметта. Амин. Моля ви, брати и сестри, в Господа, нека се помолим Бог да привлече Кристина и Васил да ги докосне и им даде спасително и пълно покаяние. Брати и сестри, да се помолиме за вероучение в България и за съвършено покаяние и изцеление на целия български народ. Амин. Слава на Бога, сестра Станка. Изцеление и спасение на целия български народ. И аз го искам, сестра Станки, но няма как да стане. Само тия, които повярват, ще бъдат спасени. И които повярват, ще бъдат и царени. Които не вярват, Господ го е казал. А аз го искам. Знаете, това Краси, кой беше написал там на тавона, които не знаят, да ви кажа. Нито един българин в ада. На тавона си написал. Нито един българин в ада. Патриот. Обича българския народ. Чудесно. Обаче не е вярно. Не е вярно. Има българи в пада и ще продължават да падат в пада, докато не се покаят. А такова възвание и такова твърдение приспива хора. Не се бойте българи, нито е българи, няма. Бог много обича българите и до един ще ни спаси. Ама дали е така? Бог обича българите. Ма той не прави разлика между турците, българи, китайци, сърби, руснаци, албанци или там украинци. Той не прави разлика. Който дойде пред него, няма да бъде изпаден вън. Обаче ще дойде време, когато ще хлопне вратата и ще се чука на враче. Господине, господине, ти си проповядвал на Болина Ливада. Ти си бил Еликос. Иди си от мен, никога не съм те познавал. Иди си от мен. Това е истината.
На българския народ трябва да се говори истината. Истината. За да може да се свестим и да се опомним. Да се помолим за сестра Марийка за изцеление от тумор в черния дроб. Марийка, милост за Марийка. Марийка да вярва, че Господ може да стопи този тумор. Добре, ако имате вие първо, ако има некой, ние се молиме тук, дали, ако има некой, който да прослави Бога. Угодно му е на Бога да ставаме и да прославяме Бога. Знаете, че миналата, впрочем, във вторник говорихме за 10-те прокажени. Един се върна и въздаде слава на Бога. Исус го попита. Нали 10-тима се изцелиха? Къде са 9-тимата? Къде са 9-тимата? Може ли да свидетелстваме, че Господ ни е докоснал, че ни е изцелил, че ни е спасил, че ни е простил греховете? Пяхме тия чудесни песни. Весел ден! Кажи се! Благодаря на Бога за изцелението, което ми дава. Слава на Бога! Благодаря му за закрилата на семейството ми, за отговор на молитвите ми, които... Слава на Бога! На Господ Исус уповавам цялото си упование. На Него, всичко на Него оставам. На милостта му благодаря. Слава на Бога! Кажи, сестро, Саша, кажи. Аз искам да прославя Бога, защото беше ми се образувал трок на крака, който 18 дена стоеше и аз не може да се движи, но не знаете, тромба, че опасно може да прави големи порази. Но благодаря на Бога след молитва тук в църквата, Господ чува нашите молитви и слава на Бога, Господ разби тромба и да сега няма... Се раздвижи. Слава на Бога. Искам да благодаря също на Господ, че не мога свободно да идвам с децата на църква. Слава на Бога. Така, ще се молим и за една 86 годишна сестра Димка, която си е порезала малкото пръстче и оттам голяма инфекция и сега е на смъртно легло. Но при нея е имало захарна болест. Затова бъдете внимателни. Бъдете внимателни, Господ да ви пази. Ще се молим за нея, нали, брат Димитър, нали, като продължи. Аз отивам при нея да се молиме, вие се молете и Господ да бъде с нас, да я докосне, защото тя вече е започнала да губи ориентация и да репознава децата си. Добре, друг някой да послави Бог. Кажи, стара здрава. Благодаря на Господ, че внучките ми нямаха нулева година в Германия и преминаха в по-горни класове. Слава на Бога! Слава на Господа! А, кажи, сестра. Така имаме доста изцеление в нашето семейство и чудеса. Миналата година имам като момчене рок. Една нуждае се от много голяма сума пари за да бъда оперирана в чужбина. Бог по чуден начин стъпи и тази мъжа. За ден и половина събрах всички пари. Оперираха ме на 9-я ден. Вече можех да хода. След 6 месеца беше разпределен по момчене рок. Беше вероятно така голяма част. Майка ми, която тук идва с мене, тя имаше дискова херния. Молихме се, това беше начин, по който тя повярва. Преди това ходеше на църква, не се беше покаяла, тя се покаяла, молихме се за нея и слава на Бога, след месец и половина на легло тя стана. И за моята баба, която на 90 години получи инсулт, имаше парализа на десния крак, на дясната ръка, дясното око беше абсолютно изкривено, тя също е вярваща. След няколко дни молитви, Бог възстанови абсолютно всичко, което има, може да движи дясната ръка и десния крак. Слава на Бога! Слава на Бога! Тук има една душичка, една сестра, която има проблем. Болна и ще се молим за нейното и царени, и той е брат, нещо и той с крака е закъсал. Да се молим, дали добре е те двамата да направят отричане, дали по мирния договор,
има това значение, разберете го, ако някой не го е правил, да го прави, айде го направи 5 и 50 пъти, няма да сгреши. Приемам Господ Исус Христос за мой личен спасител, за мой личен освободител, за мой универсален лекар. И моля, Господи, освободи ме и цари ме, спаси ме и така нататък. Кажи за... За Томислава, Господа, благодаря. Имаш ли информация за внучката? А, точно това. Внучката вече се храни. Сега и един ден виси на държавен изпит вечерта пак за Испания. Записваме магистратура на английски. Благодаря на Бога. И се моля сега Бог да е доволен, да повярва. Я някого прекарам. Амин. Стойна ли се казваш? Стойна, да. Стой. Добре. Сега прави с много тежка шизофрения. Когато баща им почина, дядо му, неговия дядо на баща му го карал в моргата да го възстановява. И той казва, аз се мъчи уста. Той казва, син, и сега вече има много зле. Взема лекарства, много че... Един ден тук, един съботен ден дойдоха до тук с майката, обаче то изведнъж както ние даже не срещнах. Не, тук казва и гора, мен ми е страх. Има страхове, има чуване на гласове. И се шръдна. Ако може да се молим за него... И как така в моргата? Как са го объркали докторите? И той е умирал, пък се е върнал. Ами, бащата разрави на сърцето, той внезапно. И там в студеното се е събудил. Не се е събудил, както се е събудил. Тя му накарал да бащата си изкуствено дишане. Тя му накарал да ходи да прави изкуствено дишане, той е мъртъв. А, мъртъв те. От два чекиро едни момичета ходиха в моргата да възкресяват някакво и после закъсаха и майка им доде да се кара с мене. Викам, аз нито ги познавам тия момичета, нито ги знам. Като са ходили в моргата да възкресяват, къде са тръгнали? Къде? И тя, ами сега дъщерите ми не са добре, ами не са добре. Еми, това освобождение е тук, да седне на първия ред. Доведи го тук. Казва, не ми ли е страх вече, край. Има страх. Е, песовете ги е страх от църката. Песовете от църката се страх. Да, на сила, мога ли? Само Бог може. Става, некои па става. Некои хора отдалече се молят за некои, но по принцип трябва да се срещнат, трябва да дойдат. Трябва да дойдат, да се молиме, да застанеме и да извикаме. Защо не искат да дойдат в църква? Защото ние сме сектанти, нали? За това. А когато закъсат, идват. А иначе сме секти. Нали? А като закъсат, колен. Некои за това не искат да дойдат. Просто искат по домовете да отидем там да се молим за тях, защото са високо поставени или ниско поставени, но да дойдат тук се притесняват, защото това е секта. И Господ не е тук, той е само в Александър Невски. Или само там. Или пък той е само тук, па там го няма. Както един пастир беше казал на миткото на баща му, брат Петре, дяволите си там на камбанарията. А той му казал, не са там, брате. А къде са? Е, тук са, в главите. Немат работа на камбанарията. Кво ще правят дяволите там на камбанарията? А това е да се унижат другите. Защо ще унижаваш другите? Защо ги унижаваш? Да покажа, че ти си повече от другите. И кво си повече? С какво си повече? С греховете си. Това сме повече. С повечето грехове. Ами, ще се молим за него, но аз ви казвам, ето така, турате тук бележки, да се молим за сина ми, да се молим за това, да се молим за Роня, а той къде? Да се молим за Николай на Марта, всеки път се молим за Николай за Марта и той не се променя.
Ами Марта да го хване за ухото и да го доведе тук, Николай, да се моли. Защо не идват? Защо престанат? Нема ли пари? От Марта до тук 72, един лев. Един лев е билетче. 29 годишен лев. Не е оправдание. Не е оправдание, не е ми пари. Когато искаш... Знаеш, много пъти е идвал като малък. Въобще, така вярвам си. Даже дядо, моля се го няма. Беше в много предишно отношение. Без никой да му каже, то стана и казва, моля ми, молете си за моя дядо, Бог да го изцели. Сяда ли сам да се молим за него? Обаче, еми да го изцери, ама той си е така е. Ема. Добре, друг да предложи нужда си. За Йордан. За Йордан. За наследствено освобождаване. Милост Господи и за Йордан, докусни го. Развържи го. Чечка. Нека да се помолим за сина ми Антоанет, защото беше прекъсна връзката с жената, която му се обаждаше. И сега тя ми се обади миналата седмица, защо той ни я търси. Как се е свързвал пак с него и е започнал пак да говори с нея. Бог да го вразуми, защото Бог толкова много му говори. Не знам как да се помоли без него. Еми Бог говори веднъж, два пъти, три пъти и хората като не обръщат внимание, следва шамар. Да. Това е положение, така пише. Така пише в Йов. Бог говори веднъж, два пъти, три пъти. Норче вдига ръката. За него ли? Да, аз се последовавам, че може да се ожени за тази сигурност. Какво? Може да се ожени за тази сигурност. Да се молим и да се ожени за тази. Не, може да се ожени за тази. Тя си мисли, че може да се ожени за него. А, тя си мисли, че може да се ожени. Ами тя може много работи да си мисли, ама то от него зависи. От него зависи. Нито можем да се молим да не се жени, нито можем да се молим да се ожени. Той има свободна воля, иначе това е контрол. Искаме да го контролирам. А тя явно го оплита. Явно го лъже там, че му плати, нали, задълженията, кредитите, ще му плати кредитите, докато го оплете. А той има глава на раменете да... Сега, той идва тука, Бог му дава видение, дава му откровение и много хубави видения. Защо Антоанет не идва между нас? Подценява ли ни? Срамува ли се от нас? Защо не идва? Защо не идва? Да дойде тука нищо, да седа отзад да не го виждам. Ему той е казал на брат Христо да не го снима. Добре, няма да го снимам. А ние се молиме. Що майката иска, ще се молиме. Друг иска ли да се молиме за нека? Кажи, за Любослав. Какво става с Любослав? Ами Любослав, че он все същия, някак си малко има изменения, после пас се събърна на същото. Нали тук казвате, че майка да се покае. Еми тя вика, аз се каям, че това не е твоя работа, това е нашето близко между Бога и мене, аз знам какво що. Викам, дай да заведем Любослав. Аз знам какво що. Бог казва, че където ще да се моли, що си чуем, сега преправи Петър да ходиш. А какво там? Той цял ден сиди вкъщи, аз не мога да го изведем, нито тя, защото няколко пъти го губихме, да го открием, той не говори на никого, нищо бяга. И затова нико чакаме баща да дойде от работа в 6 часа и 7, той да го изведе. И затова майка каза, къде ще ходи, той цял ден сидял дома и там отиде прибрай Петър да седи, нека отиде на въздух. И той Любослав сам не може да дойде, а ние не може да го доведем, да се молим Бог да им открие, да ги приближи към себе си. Еми молиме си, сестро, ще се молиме, но те имат свободна воля. Много е важно за него да се разхожда, да пътува, да отиде сред природата. Много е важно за него. А той е между четири стени, няма как да става. Не знам. Няма как. Сега може майката сутринта да го разведе насам, бащата да го заведе по Борисова градина, по зоологическа градина, да отиде да се...
верно е. Момчето си е обладано, то си има... Но работа ние не можем, а друг няма кой. Еми Господ да се смири. Много са хората, които са на това държе. Много. И все повече стават и ще стават, защото хората, когато Бог предупреждава да не се ходи по врачки, по гледачки, по ясновидци, по това, те не обръщат внимание. А, няма значение. А има значение. Всеки едно отиване при една врачка може да ти докара това състояние. Да те натовари с някой дявол и този дявол да го тормози цял живот. Обаче хората е невежество. Отиде да пита врачката какво ще каже за детето му, дали ще влезе в университета, ще стане ли доцент, ще стане ли какво ще стане. Ето какво става. До там идват невежество. Оттам е всичко. Невежество. Бълват от телевизията, врачки. Компютъра натискам там, нещо търсех. 30 души ясновидки се появиха. В момента сме на линия. Потърсете некоя от нас. На линия са в момента, бе, 30 ясновидки. 30. А един свещеник, един пастир да има там в една телевизия? Няма. Защо няма? Защото телевизиите са на антихристи. Кажи. Аз искам и за Любослав да кажем и за себе си. Толкова ходихме по врачки, по разни там турски там, как им, башили, какви-то там. Ама какви разни мозки не ни дават. Ани преди да родим. Обаче нищо, само ходим вземали и нищо. Ходихме при Варя. И при Бог е просто не. Ми нищо, ние стоим при ванна и тя вика, ама той момче или момиче? Нали тя още разбира? Нали разбира? И после вика, ми що това не ходя на училище? А ние ходихме вече 5 или 6 клас. Що не го водите на лекаря? Ние ви ходихме всички професори. Вие го водихте на лекаря. Това какво познава? Еми нищо. Само ние изкачихме пари, тук като лекаря. Еми да, картите. Разпаяхме си, аз всичко се изгорих и мозки и всичко. Харчите си пари. Бог да ни прости, да ни... Амин. Кажи, Стайко. Бог да покаже милост към мен, да ми изчели прокатата. Добре. Сега, ние в... помниш ли във вторник му казал? Некъв там арменец ли казал, ако ще става катастрофа, никой не може да я отмени. Така ли е ти казал? Помниш ли? Да, да. Да. Ами това е фатализъм. Не е така, Стайко. Нали аз говорех върху Езекил. Какво казва Езекил? Сине човешки, поставихте страж на този народ. И ако видиш, че някой човек го грози опасност от поражение с меч, или от мор, или от нещо, и ти не го предупреждиш, той ще умре заради греховете си, но кръвта му ще изискам от твоята глава. Това е задължението на пророка. Ако чуе, ако види, че има опасност и мълчи, Господ ще изиска кръвта от главата. Ако ти го предупреждиш, а той не вземе мерки, той ще умре за греховете си, но ти, сине човешки, си избавил душата си. Ако го предупредиш, и той вземе мерки, непременно ще живее. И сега ви казвам един пример. Сънувах сън, че сме на кръстовището между Долно Камарци и Горно Камарци, като се слиза от гроба, се разклоняват шосети. И там стоят брат Костадин Бранков и брат Потиян. Идва един мъж и казва, понеже те са представители на кръста, а аз съм представител на петолъчката, те ще умрат. Това е съм. Отивам и казвам на Потиян и на Костадин Бранков. Костадин Бранков се скри някъде по това време, неква вила, а Потиян се качи на авона и каза, брати и сестри, другата неделя
ще продължим, ако сме живи и здрави. Но ако Господ е решил да ме прибере, аз съм готов. И Поти Янев си тръгва от Авона, минава по край Пирогов, пада, карват го Пирогов и умира. След неговата смърт, аз сънувах сън, че го срещам и го питам. Брат Поти, как е там? Лошо, брат Петре. Над главата ми гори огън. Защо? Ако бъде предупреден, Косьо Бранков се скри в някаква вила и живя 15 или 20 години след този разговор. А Поти Янев каза, аз съм готов. Е, щом си готов, айде. Лошо. Защо? И какво пише там? Ако той не те послуша, кръвта му е върху главата. А тая кръв, огън гори над главата му. Защо той не послуша? Ако е фатално, ще ми дава ли Господ сън да хода да ги предупреждава? То ще си стане. Нали? Те ще си заминат и двама. Щеха да си заминат. Това го направи Господ, го дай да разберем и ние. Когато Бог предупреждава един човек, че го грози опасност, той да се свести и да се опомни и да се покае. Защото така е писано в книгата Йов. Бог говори веднъж на сън, в нощно видение, когато хората дремат върху леглата си. И втори, и трети път. Но човеците не обръщат внимание. Не обръщат внимание. И тогава Господ допуска болест. И тая болест ги приковава на леглото и костите, които не се виждат, когато човека е здрав, сега се подават от кожата, останала кожа и кости. И ако се намери ходатай един на хиляда, ходатай един на хиляда, тогава Господ казва, върни го от гроба, аз намерих откуп. Определен ли е добре? Определен е, ако не се намери откуп. Определен ли е добре, ако чуе гласа на Бог и обърне внимание. Господ предупреждава, не отивай там, не тръгвай. Ние говорихме за на Виктор Вирчев, сестра му и баща му. Те са били предупредени. Единият сънува сън, че пътуват по пъти, един ангел пише SOS, SOS. Другият сънува два гроба, третият сънува две редици от гробове. Две редици от гробове. И тогава му казват, абе не тръгвай бе, Бог те предупреждава, не тръгвай с това. Идват обаче от там, как са ти каза? От предприятието и казват, няма кой да откара това. Почиващи дета. Нема кой. И той тръгва и загива. Да. Защо? Защото той беше предупреден. Един път, два пъти, три пъти. Така и ние. Ако ни предупреждава Господ, идете да бъдете самонаден. Ще си изядете шамара. Ще си изядете шамара, ако ви кажа, не отивай там. А ти отидеш. А ти като отидеш, какво става? Не е длъжен да те пази Господ, ако отидеш. Но ние знаем, че за нас, за християните, дали ще живееме 100 години, или ще живееме 10 години или 20 години, важното е да живееме вечно, да намериме вечния живот. Важното е. Но това ще стане, ако сме послушни. Ако не сме послушни, не се получава. Затова, Стайко, да не се обиди нещо. Не. Но това ви казвам. Не дейте да мислите, това е фатализъм. Значи, писано ли ми е край? Нема писано. Ти си го написваш. Ти си го написваш, когато не искаш да слушаш Бог. Добре, тук дадах още бележки. Малко се закъснели. Въпреки че това ще ги прочетем. Благодаря на Бога, че ми и цари от рак, Златка. О, Златке, Бог да те благослови.
Благодаря на Бога за работата на моя съпруг, майка Майкъл. Благодарим и ти, Господи, за работата на Майкъл. В понеделник ми предстои операция на ръката. Георги, Господи, ти оперирай тая ръка. Да се помолим за работата на Георги, Весела, Антония, Пепа, сестра Роси от Ямбол. Милост, Господи, за тия душички. Господи, промисли за работа и на другата Роси, и на другата Роси, и на Наташа, и за Галя. Кажи, Галя. Обади се брат Сашо от Горна Оряховище. Кой? Сашо от Горна Оряховище. Да. Заедно с брат Дахил, те са на една среща, всяка година стават едни срещи за хора, християни, които са несемейни и искат да направят семейство. И брат Сашо помоли да се застъпим на Съвеченото събрание. За това семейство. Да пожелая да направят семейство, да не се мотат много. Добре, ако са един за друг, да се женат. Ще се радваме да има нови семейства. Но ще се помолим и за Николай от Горна Оряховица, който ми пише едно писмо, че сине му живее с една жена, па после с друга жена, от едната има син, па от другата не знам какво. Той ги обича, те не му дават децата и така, бъркотия. Но какво да правим, това е съвместното съжителство, до там я докарват работите. Нали, тя така ми пише, нали, оженил се, родила е това, момче, майче вече и след това си взима детето и изчезва. Заразва си мъжа. Добре, ще се молим, друг има ли? За вероучение. Така, сестра Станке, ще се молим и за вероучение. Съгласен съм с теб. Нали? Но нема Господ да изцели всички българи. Разберете го това, не ми пишете такива бележки, защото това нема да стане. Господ да изцели всички българи. Господ да спаси всички българи. Ще спаси ония, които дойдат при него. Ония, които го хулят и го псуват, нема да ги спаси. Докато не се покаят. Докато не се покаят. Добре. Да се изправим и да се молим. Кажи. За Самуел и за жената, от която има дете и за дете. Бог да ги духовно да се покаят, да са на вярващи. Амин. Амин. Той има възпитанието на вярващо дете, обаче покаянието не е такива. Добре. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че имаме тая възможност, ние грешните малки човеци, да заставаме пред Тебе, Твореца и Господаря на Вселената. Идваме в името и достоинството на Твой единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Приеми ни, Отче святи и правени, и чуй нашите молитви. Смили се за тия души. Молиме те, Господи, за тия люди, които прочетахме, приеми ги, Господи, като писмени молби, разгледай ги пред Твоя небесен трон и заповядай на ангелите да изпълнат волята Ти върху тия души. Помилвай ги, Господи. Молиме те за Мартин от Германия. Изцери жлъчката му, стопи раковите образование в жлъчката. Възстанови го, изцери го и помилвай го. Молим те и за Мартин Димитров, ръководи го, пази го, Господи, такива християни да има и в Народното събрание. Ето той може би иска да се откаже, да си отиде в университета, си гледа работата. Но ние те молим да издигнеш и други християни да влезнат в Народното събрание, да защищават християните в България. Ние знаем, че ти ни защищаваш и ни пазиш, но колко по-добре ще бъде, както казва Писанието, благословен онзи народ, на когото Господ е Бог. Ние искаме Ти да бъдеш нашия Господ и нашия Бог, Господи, а не разни фалшиви измислени богове. Ние се отричаме от всяка такава лъжа, която е донесена в България. Ние приемаме живия, възкръсналия Господ Исус Христос,
И те молим, Исусе, ти да бъдеш цар и господар на България. Ти да бъдеш президент на България. Ти да бъдеш Министерския съвет, президентството, в Народното събрание. Ти да бъдеш в университета и в училището. Господи, изпадиха те от училището и сега берат плодовете на този атеизъм. Децата били агресивни, децата били непослушни. Молиме те, подари на българския народ разум и мъдрост на тия Министерския съвет и в Министерство на просветата да разберат, че вероучението е това, което ще промени дечицата на България и душичките им ще станат други, както казват някои учителки. Молим те, Господи, да помилваш тези двама души, които са дошли между нас. Сестра Мария има нужда от Твоето директно намеса, Душе Святи, да стопиш и да изгориш раковите образования в тялото й. Молим те и за този брат да изцелиш крака му. Развържи и освободи крака му. Господи, помилвай го. Милост за внуците на сестра Здравка. Помилвай ги, привлече и към себе си. Милост, Господи, за Радослав. Ето, няма кой да се застъпи за него, няма кой да го изведе, да го разведе. Молиме те, открий му се, Господи, и развържи го този дявол, който го лъже. Господи, молиме те за Николай, на Марта, смили се за това момче, укроти духа му. Укроти духа му да не греши против родителите си, да не греши против баба си. Защото е писано, че онзи, който хули майки и баща, планинските орли и гарвани ще изкълват очите му. Ние те молиме, Господи, да вразумиш това момче, да не хули баща си, майка си и баба си, но да се свести и да се опомни. Молиме те за Николай, на сестра Цецка. Боже, развържи го, освободи го от това робство, в което той сам се е поробил. Развържи го, освободи го, да го видим между нас, Господи. Молиме те, Господи, за всички Твои люди. Благодари ми за подобрението и разчупването на тромба на сестра Саша. Дай съвършено изцеление на краката й. Помилвай я, благослови я, изцели я. Господи, помилвай ни, благослови ни, ръководи ни и сега те молим и Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Молим те, Господи, помилвай ни, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда, разруши всяка наследствена обремененост. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи, алилуя! Молим те, царявай Душе Святи, премахвай главоболия, изцелявай уши, изцели лявото ухо на сестра Здравка, да се отвори лявото ухо и да прочуе, Господи, помилвай я, слава Тебе. Моля Ти, изцелявай сърца, изцелявай кръвоносни системи, нормализирай кръвно налягане. Изцелявай стави, изцелявай кости, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай и премахвай язви, гастрити, колити, изцелявай панкреаси, изцели Боримира, изцели панкреаса, Господи, върни я в живот, слава да бъде на името Ти, алилуя! Молим те, изцелявай генитали, Господи, изцелявай простати, моля те, изцели простатата на брат Николай от Горна Оряховица, изцели простата на Стайко, изцелявай простати, изцелявай кости стави, изцелявай кости заболявания. Алилуя, слава Тебе, Господи, действай Душе Святи, животворящи душе. Оживявай Твоя народ! Алилуя! Слава Тебе! Разбързвай! Освобождавай насилваните от дявола! Да замлъкнат всички духове на шизофрения и на самовнушение и на внушение!
да бъдат разбързани и освободени това момче, за което сестрата говори. Тия сестри и други брати и сестри, които са на това състояние, Димитър да бъде разбързан и освободен, съвършено разбързан и освободен. Молим ти за нашия брат Петър, Господи, смамри този нечест дух, който е свързал краката му, дух на мултиплена склероза в името на Исус. Дяволе, напусни краката на брат Петър, отивай там, където Бог ти е определил място. Господи, ако има наследствена обремененост върху него, отсечи я, Господи. Моля те, развържи го, покрий го своята кръв. Господи, помилвай го. Молим те за Ели, освободи я, развържи и цери я. Молим те, Господи, за майки и цери белия дроб. Възстанови здравето й. Молим те за вяра, Господи, и цери я от това робство, с което се е бързала и се е поробила. Слава да бъде името ти. Развържи Марко от този нечестив дух, който го мами и го лъжи. Господи, дай му да види на кого служи. Дай му да види кой е този нечестивец, който го мами и го лъже. Господи, помилвай ни. Слава тебе. Молим те за нашите роднини, братя, сестри, мъже, жени, дъщери, внуци, сватове, кумове, привличай ги към себе си, Господи. Прибавай ги към спасяващите се, Исусе. Слава тебе, сега те молиме за бабата на брат Димчо. Димка, докосни я. Помогни да дойде на себе си, да се свести. Като отидеме сега при нея, да можем да разговаряме с нея. Да се отрече от наследствени грехове. Да приеме по мирния договор живия Бог, за да бъде спасена душата и изцерено тялото й. Господи, ти изцеряваш и бебета, изцеряваш и старци, и баби, изцеряваш и възрастни. Смили се за Димка, възкреси я за нов живот. Промени сърцето й, Господи. Смамри тоя нечестивец, който я лъже. Господи, помилвай я. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, Господи. Славим ти и те величаеме, Отче святи и праведни. Сега желаем всички заедно да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светия и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава
да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядва едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съдрех. Мрази някой човек, който му е направил зло.
моя светът най-виновен и да има огорчение в сърцето му. Ако има огорчение, не се получавайте. Защото Исус казва, трябва да прости. Ако вие не простите прегрешението на човек, и ваше небесно родение трябва да прости ваше. И не се получава. Ако имате огорчение от някой ви казал, някой ви рекал, колкото. А ти какво пишава в Юрия? Глупав човек говори толкова от една дума, както когато жена праща. Толкова. Една дума му казали, ти си такъв, ти си такъв, и колкото е казал, и кой е била врага, ти си. Добре. Друго нещо. Важно. Когато се моли на България да бъде Бог на българите и на България, значи видим една огромна територия, дарена територия, осеяна цветя. Обаче части от тая територия гори в огън. Еми това е. Едни хора, които го приемат, ще цъфтат. Духовете на шизофрения и самозвнушение. Значи чувам шум, отбързо преминавах влак, обаче влака не се вижда. Ами дай Боже да се отлета там, това въобще не ти страдат. Влага да видя за други, които имат тия проблеми, Господ да не ги приема. За Петърчо. Значи виждам от така се облегнал, полулегнал, с затворени очи, сякаш дреме. Дали се моли, не знам. Може да се моли. Така, за дрехите. Първо виждам мъж, подобен на Исус Христос. Черна, средно дълга коса, брада и мустаци, дълга риза. Гледа към дрехите. Но накрая, към края на молитвата, виждам един черен конник, който галопира бързо. Сега, черна коса го рисуват, африканците го рисуват Исус Христос на черна коса. Те няма да го нарисуват със сини очи и руска туше. Така го рисуват, така си го представят. Но черния кон е коня на анархията. И тази анархия, ако има в сърцата ни промовители, трябва да се оправя. Трябва да има ред, ако искаме да има и царе. Какъв е редът? Децата се покоряват на родителите. Жените се покоряват на мъжете. Мъжете се покоряват на Бога и обичат жените и децата. Това е Божия ред. Другото е отдел. Деца не покорят на родителите. Жени е покорен на мъжете си. Мъже възстава срещу Бога, дома настава анархия. Това е положение. И сега маса си тръгни се обаждат. Но е лови анархия. Ама ти покоряваш ли се на майка си? И как ти се покоряват? Те не разбират. Те си живеят, те са стари разбирани. Това са стари разбирани, разбирани са среди и тъжни. Едно време имало един морал, сега има друг морал. Няма едно време, морала си един и същ. Или човек е праведен или е нечестив. Това е положение. Не може, разберете ме, не може да посегаш на баща си, на майка си, единствен Бог да те благославя. Няма да става. Няма Бог да отстъпи на една йота от словото. Исус го казва. Нито една чертичка и една йота. Йота е най-краткото. Знаете кой е това отгоре? Най-краткото. Е това е йота. Бог няма да остави. Като е казал, това ще бъде. Нема се налагате вие на бащите и майките. Защото по-разбирате, вие по-разбирате. Нема да има благословие. Сега ние се молим за кръстове, и той се прибира от баща си. Баща му е искал, защото наистина аз ми казах на ние това е път. Той е бил един от най-добрите специалисти по кашкавалите и сиренето в България. И сега прави кашкавали и сирене в Югославия. Сърбия, Македония и така да. И той искал да го предаде всичко това, което той е казал. Аз отивам и става
става строител в Германия, става строител, прави една фирма и сега фирма тази бъде. Какво трябва да направи? Тате, съгреши, прости небето и пред тебе. Моля те да ви прости. Трябва да се помири с баща. Трябва да има, ама баща ви вика не ме слуша. Няма да те слуша, ти трябва да слуша. Ти трябва да слуша. Това е положението. Аз съм зарена хобен за моя баща, че ми каза тук, купиш ти мотор, че стане на парчета. Тук моя мотор няма да се... Моя син няма да нуждае после с болни кости и стара. И аз бе баща ми нищо не разбира. За толкова хора, толкова младежи имат мотори. Тарабара, остаря, седи пред кола. Руси, какво бе руси? Костите ме болат, ставайте ме добре. Какво бе? Аз съм бивш състезател по муците и протизъм. Костите, ставайте ме. Бог е дал мъдрост на баща ми, добре, че така. Аз бех решил, че купувам мотор във всеки цел. И после си потрошим да видим. И ние младите мислили, нали аз сега, като бех млад, сега не съм много. Ама младите викаме, те баща ми нищо не разбира. Е, той не разбира баща ми. Сега има такава техника, такива облекла и ги гледаме там. Като пътуваме из България, тук паметниче, надо му се катастрофира с мотоциклет там, с мотоциклет там, по път. Резултата е. Вече има ербек за мотор. Като паднеш от мотора, се надува една въздуалница, да не загинеш. Сериозно, има ли се възможност? Моторите са по-скъпи от колите. Ами да извинявам производителите на мотори, че ние правим реклама, аз ти казвам, това е положението по принцип, когато родителите те усещат на къде върват нещата. Когато казвам на дъщеряци, на детей, не отиви там, да и го прави това. Детей не е за теб, не е за теб. Добре, хора. Това е. Искам да благодаря на Бога, че ме запази. Пазете се на пешеходни пътеки, защото шофьорите не спират. Да. Много трудно спират. Не са свикнали, не са дисциплинирани. Благодаря на Бога. Аз се молим, отиваме и се молим за Димка. Слушайте, брати Вита, които са внимание, които Господ ти каже, а пока после да слушам на склад. А преди това да се помолим за тази жена, която има проблеми, трябва да се помолим за тази жена. Чуваш, че е добро. Ние те молим, защото сестра
Мария се е съгрешила от малко момиче се до днешен, покри всичко с твоята кръв и целия. Господи, има тази страшна болест. За човеците, което е невъзможно, за тебе е възможно. Моля те, ако върху не има наследствена обремененост, покри всичко с твоята кръв. Ако в нейния род има кръвнина, родители правдите. Покри своята кръв. Смили се за твоята рабиня и възстанови я, Господи. Ти си допуснал това заболяване, за да бъде спасена душата. Но ти си мощен да изцелиш и тялото. И това те молиме, Господи, да смъкнеш този нечестивец, този болестен на рака. Душа на рака в името на Исус, напусти тялото на Мария. Напусти черния дроб. Слез! Иди там, където Господ ти е опрел място и не се връща. Господи, ако извършва смъртни грехове, сили дайте ти изповед. Да ги остави. Ако има човек, който мрази, сила и дай Господи да се освободи от огорчението, да го прости от цялото си сърце. Ти си мощен да и простиш и да и съриш. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Питам. Да. Че е роден от Дева Мария и Святия Дух. Вярвам. Че е умрял на Голгота на кръста за моите и за твоите грехове. Че е възкръснал от мъртвите. И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Святия Дух за прошка на греховете ти, за освобождаване от демона на рака, за развързване и освобождаване от всяко проклятие и царение на тялото и за вечен живот. Божият Дух да извърши твоето царение. Извън и това слово, този род не излиза без Твоя и молитва. Сега ще послушай. Дай си ми ретово. Аде, седни, обърни има и почти наред. Имаш ли изповада смъртен грех? Имаш ли изповада смъртен? Кажи го на Бога, това се греши, колкото и да е страшно и човек да си убила, кажи го, защото ако не го изповядаш, не му остави се. Сега, какво става? Там пише, в книгите много пише, брат, гледаш и това, това, това. Това всичко това изповяда. Добре, брат Димитре, заповядай, аз първам, колко това. Те отиде весел. А да, весел е малко. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че съм отново заедно с вас тази събота. Зато другата съба паша от чувство. Отивам в Пловдив, там има една комуна от, образувана от бивши и настоящи наркоман и ме поканяха да бъда там петък, събота и неделя. Така, продължим нашите размишления. Второто послание на апостол Павел към Тимотей, глава 1, прочита първите 12 стиха. Павел, с Божия воля, апостол Исус Христов, за прогласяване обещания живот, което е в Христос Исус, от Тимотей. Възлюбването ми чадо, благодат, милост,
мир да бъда с теб от Бога, Отца и от Христос Исус, нашия Господ. Благодаря на Бога, комуто ние с праровите си служим с чиста съвест, като непрестанно те споменава в молитвите си, спомняйки си за сълзите ти, купнея нощта и деня да те видя, за да се изпълне с радост, понеже ми е напомнено за твоята нелицемерна вяра, която първо се намираше в баба ти Луида и в майка ти Евникия, както съм уверен и в тебе. По тая причина ти напомням да разпалваш дарбата от Бога, която имаш чрез полагане на моите ръце, защото Бог ни е дал дух не на боязън, а на сила, любов и себевладение. И тъй, не се срамувай да заявяваш за нашия Господ, нито се срамувай от мене, затворник, за Него, но участвай в страданията за благовестието по силата, дадена от Бога, който ни е спасил и призвал със свето призвание, не според нашите тела, а според своето намерение и според благодата, дадена нам в Христос Исус преди всички времена, а която сега се откри чрез явлението на нашия Спасител Христос Исус, който унищожи смъртта и осия живот и безсмъртие чрез благовестието, на което аз бях поставен вестител, апостол и учител. За която причина и страдам това, но не се срамувам, защото знае кого съм повярвал и съм уверен, че той е силен. Той опази до оня ден онова, което съм му поверил. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни е дал да се получаваме от него. Ние ти се молим, Отче Благе, да действай в сърцата ни чрез Светия си дух, разкривай ни словото си, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твой възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдане, възнесе в слава и църводовестник. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. И ти се молим, Отче Благи, сега ти да ни ръководиш със Святия си Дух, онова, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на твоето име, защото ни купнем за твоето царство. Ни ожидаме църквата да бъде наистина светилник, който да разнася благата вест, а всеки един от нас да бъде верен твой свидетел. И затова ние се нуждаем да ни изпълниш с Духа си, да ни ръководиш, да ни наставляваш, да растем в познаването на истината, да изясняваме спасението чрез вера в Господ Исус Христос, за да се прославиш в живота на всеки един от нас. Благослови ни според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Молим ти се да благословиш болните, слабите, немощните. Молим ти се за тези, които са искали да ги помним в нашите молитви. Ние ги слагаме пред Твоя благодатен престол, Отче Благи, и ти се молим. Тести се с Твоята милост за прослава на Твоята ми. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, комуто бъде слава вовеки. Амин. Амин. Седнете. Второто послание апостол Павел пише към Тимотей. През 68 година след Рождество Христово, това е времето, когато
царува Нерон и апостол Павел е в затвора за втори път. Писмото и посланието се носи от Тихик. То носи посланието и това послание апостол Павел дава последни наставления като баща към сина. Той смята Тимотей като свое дете, послушен, верен, и това послание е последно по време писано от апостол Павел. Последната книга, която е писана, е именно книгата Откровение. Но това е последното послание, което апостол пише в краят на своя живот. Той започва с обикновено традицията, която е в това време записане на писмата, кой го пише и до кого се пише още в началото. И така апостол казва, че той е този, който пише словото, пише това послание и го пише специално до Тимотей. Призовава Божията благодат, Божията милост. Той казва за себе си, че апостол по Божия воля, вестител на благовестието, това му е поверено. И благовестието е именно, че Исус е Спасителят и това благовестие съдържа обещаният вечен живот в Христос Исус, нашия Господ. И тук в няколко стихове апостол говори за себе си, но същевременно говори и за Тимотей. Служение на Бога с чиста съвест. С чиста съвест. Служим на Бога с чиста съвест, но не само аз, казва. И прародители. Ние сме такъв род, казва. Нашите прародители са служили с чиста съвест и ти си от същото естество, ти си от същата категория като мене. Баба ти Луида, майка ти Евника са вярващи. И те са предали тази вяра и на Тимотей. И апостол каза, това е добро наследство. Какво вяра ме предаваме ние на нашите синове и дъщери? Ей сега. Нашите внуци. Сега е то. Служи на Бога с чиста съвест. И майка ти, и баба ти, Луида, обикновено ние казваме, че ги наказваме, дисциплинираме, но дисциплината не е наказание. Дисциплината е учене на Божия закон. И ако чуете в някои други страни, казва, каква дисциплина учиш? Какво учиш? Колко дисциплини са застъпени в този университет? Наставляване в закона Господен. Това значи дисциплиниране, а не наказание. Ние смятаме, че като ги наказваме, ги дисциплинираме. Няма такова нещо. И затова дисциплина фактически идва от латинския глагол, който значи науча. И така, Тимотей е бил учен и от своята баба, и от своята майка на Божия закон. Какво? Да служи на Бога с чиста съвест. Служение с чиста съвест. Вяра предаване от родителите. Какво предаваме ние? Как ги учим? Как ги наставляваме да растат в вярата? Наслаждавате ли се във вярата си? Или се постоянно облаквате? Каква вяра предаваме? Да се радваш в общуването с Бога. Ама да се радваш, а не да се оплакваш. Ние постоянно, като станем пред Бога, почваме да се оплакваме. Да се наслаждаваме в общението с Бога, в общението с вярващите. Апостол Павел е в затвора и е сам.
няма никой. И той каза, искам да те видя, да се, какво, взаимно да се отрисяваме, да се наслаждаваме. И му припомня за тази дарба, която има, която му е дадена, той е участник в благовестието. Тази дарба е дадена чрез Святия Дух, използвал апостол Павел. Но апостол казва да упражняваш и да захвалиш, че имаш дарбата, а да работиш с нея, да работиш в нея, да се усъвършенстваш. Изгледа, че апостол Тимотей е бил малко плах в отношението с другите човеци. Той се смущава. И апостол му казва, не бой се, Бог ни е дал дух не на страх. Ние имаме дух на сила, дух на любов, дух на себевладение. Това е Божия дух. Дух на сила. Сила, която побеждава абсолютно всичко. Дух на любов. Божията любов в сърцата ни. Какво казва апостол в посланието към Римните, 5 глава, 5 стих, научете малко на изустам. Божията любов издяна в сърцата ни, чрез дадения нам Святи Дух. Затова трябва да обичаме всички човеци. Защото ми Бог обича всички човеци. А що претендираме, че имаме Святи Дух, че сме кръстени с Духът, ама та любов трябва да бъде в нашите сърца. Божията любов издяна в сърцата ни, чрез дадения нам Святи Дух. И тогава обичате ли ни приятелите? Но Божията любов ги обича. И аз не мога да ги обичам. Ама Божията любов в мен ги обича. Това е разликата. И за да апостол казва, не бой се, Бог ни е дал дух на сила. Ние сме длъжни да обичаме всички човеци, защото Бог ни е дал дух на любов. И владеем себе си. Не можах пика да се удържи. Защо да не можеш? Има една максима, която трябва да разберем. Благовестието и във вярата няма не мога. Има не искам. Това е положението. Защото всичко, кое е на наше разположение, Бог ни казва, дал дух на сила, на себевладение, на любов. Бог ни го е дал. Апостол Петър каза, всичко, което ни е необходимо за вярата, за благочестието, ни е дадено. Значи всичко го имаме на разположение. И тогава казва, не мога. Не, не можем. Не искам да го правя. И затова трябва да се освободим от това. Аз не искам. Нема не искам. Не мога. Не можеш. Можеш. Трябва да искаш. Това е же действието на духът вътре в нас. Имаме всичко на наше разположение, искаме да го вършим, но не да се оплатаваме. Ама аз не мога да направя това. Аз съм говорил с много младежи, но това не е за мен, аз не мога. Няма такова нещо. Можеш, но не искаш. Това е положението, защото иначе ще излезем вън от Божието Слово и ще почне да умуваме. Апостол Павел казва да не умуваме вън от писаното Слово. Словото казва, че не е дал дух на сила. Дал не е дух на любов, дал не е дух на себе владение. Тогава как да казваш, ама аз не мога да се владея, няма. Значи духът ни е в тебе тогава. Нещо не е във ред. Всичко, което е необходимо, но е на наше разположение. И тогава не може да казвам, ама аз не мога. Но аз не мога, ама Бог може. И духът е вътре, значи той може да го върши. Ама аз трябва да се оставя да го върши, а не да се съпротивлявам. И така, какво казва апостол? Не казва, че няма да има страдания. Участвай в страданието като Божието благовестие. Участвай в страданието за благовестието. Значи няма извън страданието да бъдем. Щом благовестваме, страданията ще бъдат с нас. И затова апостол му казва, не се страхувай. Имаме всичко на разположение, участвай в страданията на благовестието. Защо? Защото спасението е чрез Божията благодат в Христос Исус.
Това е Божието намерение. Чрез Божията благодат. Божието намерение да спаси човеците чрез Господ Исус Христос. И това ни казва апостол Петър в своето първо послание, първа глава, Бог 18:19-20, се казва, че ние сме спасени чрез Исус Христос, предопределен преди създанието на света, за да ни спаси. Значи още не сме били създадени, но Бог е промислил, че ние ще бъдем непослушни. И Христос е поел нашето наказание, нашите последствия от законът, който ние нарушаваме, който душа, която съгреши, ще умре. И Христос е поел всичко това още преди да бъдем създадени. Предупреден преди създанието на света. Изкупени чрез кръвта на Божия Син. И това казва апостолът, неоткрито чрез Христос. Той унищожи смъртта, което ни трябва да понесе. Той умря заради нас. И какво е следствието? Усия, огря, настъпа чудесна светлина. Смъртта унищожи, а за сметка на смъртта даде живот, безсмъртието, благовестието. Това е, което възвестяваме, което ни е подарено чрез Господ Исус Христос. И казва апостол, аз съм такъв весител, това ми беше поверено и на теб е предадено същото нещо. И ти трябва да участваш в това благовестие и разбира се, ще по наше страдание. И това уводът в това послание завършва с една чудесна увереност, която ние всички трябва да имаме. Той казва, аз знам. Значи не да ми, ама дали ще стане, дали е вярно. Има знание, което е дадено от Бога чрез вяра. Знам в кого съм повярвал. И върху тези стихове има една песен, с която ще завършим. Казва, знам в кого съм повярвал. И какво каза? Знам, че съм повярвал в Господ Исус Христос. Уверен съм. Не се колебае. Уверен съм. Какво? Че Той е силен. Той е силният. И тази Негова сила какво става? Пази ни от всичко. Ще ни опази до свършека на века. Ще ни опази до Неговото идване. Ще ни опази да участваме в Неговото тържество. Какво? Това, което съм му поверил, той ще го опази. Какво поверявате вие на Христос? Апостол Павел казва, себе си съм поверил на Него. Знам, че е силен, ще ме опази. И аз съм поверил себе си. Това е резултат от вярата Господ Исус Христос. Какво вярвате ли? Имате ли тази увереност? Знаете ли, че Той ще ви държи в ръката си? Така казва Христос. И апостол потвърждава в Евангелието от Йоанна, 10 глава, какво казва Христос. Искам да запомните това нещо на Исус. Моите овци слушат гласът ми. Слушате ли Словото? Аз ги познавам. Те ме следват. И каква резултата? Аз им давам вечен живот. И никой не може да ги грабне от ръката. Уверен ли си? Така казва апостол. Знам в кого съм повярвал, знам, че е силен, поверил съм себе си и съм уверен, че той ще ме пази. Това е увереността, това е вярата в
в Божието Слово и в това, което Исус казва, защото Исус е Словото. Затова нашата увереност е в това, което Бог казва. Не какво аз мисля, не какво ми казва и не какво аз казвам, а какво Бог казва. Той казва, че ме пази. Той казва, че ми дава вечен живот. Имам страх да му вярвам. Ако казвам, че вярвам, а пък не съм сигурен, значи нещо не е вред в моята вяра. Не в това, което Христос казва. И така, нашата увереност е в това, което Исус казва. Какво казва Исус? Който вярва в мен, няма да умре. Това е положението. Ако вярваш в Исус, имаш вече живот. И така апостол Павел, апостол Йоан завършва своето Евангелие, знаете ли как? Това писах на вас, за да знаете какво, че имате вечен живот. За да знаете. Всичко е писано, да знаем, че имаме вечен живот. И затова апостол Павел казва, аз съм уверен, сигурен съм, той ще ме пази до края. Оне ден, това е когато Христос дойде в своето тържество и се постави големен бял престол. И там всемогъщи Бог. Това е оне ден. И в оне ден апостол казва, той ще ме запази. Бог да ни благослови. Да знае, че той ни държи в ръката си и ще ни запази. Това е ден, когато ще дойде тържеството на вярващите. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за Словото, за тези истини, които ти ни разкриваш чрез тържество. И ти се молим, Отче Благи, да отвориш сърцата ни, да внедряваш Твоето Слово. Тези сърцата бъдат наистина добра почва, която дава плод за вечен живот. Благодарим ти за всичко. Слава ни. Амин. Нека завършим с тази песен. Да видим кой номер беше. 217. Oh, go some of
сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на свят. Един Бог в три лица да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете на кръчи. Амин.